Здравейте, банда е добре дошли в Комари Клуб подкаст. И имаме важни новини днес. Аз съм Иван Кирков. Ники Банков. Ео. Започваме. Значи, пичове, тежки времена за Комари Клуба на стък, Обаче, може би има някаква пролука. Най-накрая да се случат и някои готини неща. А, последните месеци, имахме паднали шоута, имахме целият екип болен, извиняваме се, че не сме качвали, обаче те болести минаха през абсолютно всички. Имахме хора, които им се случваха лични неща, но сега сякаш започваме да гледаме в правилната посока и едно от най-важните неща в годината за мен, 1 април, вие знаете, че падна. Дълго време се чудих какво да правим. А, мислих да го местим в други градове. Мислих да правим други неща. Първи април в друг град. Първи април в друг град, да. Кой ще живе града? Еми, кой? Видим. Видим, ще ще да е последния град. Викаш, ако изчезне целият свят, тогава ще бъде видим. Еми, да, първо щяхме в ам, град Банкя, примерно, в тази такива град, бъде, чак тогава видим. Така както да е, Първи април, който не е разбрал, ам е забранено да правим в зала едно НДК шоуто ни традиционното, защото ще има избори на 2 април и са затворили залата за 1 април също така. Нека да познава осъдил си ги и зала едно ще е отворена. Но, на за съжаление не е. това. Много фенове да писаха се. Говорил си с, знам... с Радев и той е казал сори, отменим ги <сък> на за пред изборите. Радев реши на, на, 9 април да се изборите. И може импрешен на Радев. Какво а? е? Импрешен на Радев. Е, не, не мога. А, да. Ще да, може <сък> да го кажеш. <сък> <сък> той, Радев е много миличък и добричък. Като цяло, да. А пък е бати главореза в крайна сметка. Но, както да е, исках да ви кажа, че ам, падна ни шоуто на 1 <сък> април, което даже някои фенове бяха писали, ой, вън е голяма работа, че какво толкова се оплакваш. Пичове, ако искате да съществува комеди клуб, Um, има неща, които ако паднат няколко такива, комери куба просто ще изчезне да съществува. Защото колкото и да са ми мили Люси, Геви, Маги, Ники и Емо, като не мога да плащам за плащите, ние пак ще се обичаме, пак ще сме приятели, ма няма да работим в комери куба. Някои фенове си го мислят, че да ти падне шоуто е все едно. А, изпуснах си самолета до щатите днес, защото спах ми шефа на следващия. Няма никакъв проблем. Представи, представете си работата, която работите. Шефа да ви каже, ми просто следващите три месеца няма ти плащам заплаща. Няма работа. Няма ти плащам заплаща. Че си работил. Няма проблем доста е важно за Комери Куба да ги има тези неща и е супер, супер удръщо, когато в последния момент, месец и малко преди самото шоу, от тотално неочакван източник ви кажат, вие няма да можете да го направите. Но както да е, обмислях доста варианти, обмислях да местим в Пловдив. В ЕКЦ Об... е минали ти през закъла? Ами всичко ми е минало през закъла, всички големи зали. За съжаление, голяма част от тях ще бъдат затворени, друга част от тях най-вече си имат програма, трета част няма как да ги направим за толкова малко време. Но си мислих, какво е по-добро от 1 април? Нищо. Два първия април. А, ще преместим датата на 11 април. Седа а... гледам се така, седа и си, си, гледам. Какво е най-близкото до 1 април? И гледам календара. Първи април и още един 1 април. Общо правят 11 април. <сълът> а, да. Чакай, значи имаме на, на, ще имаме на 11 април. Ще направим най-голямото шоу, което някога сме правили. Значи, тъпото беше, че бях запланувал да направим абсолютно рекордни неща и да направим неща, които никога до сега не сме правили. И вече е в е 11 апрел? 11 мисля, че е вторник. Трябва да го а беше да погледнат. Билети за най-голямото ни е шоу евър и най-якото нещо, което сме правили някога, ще започнем продажбата от другата седмица, от 6 март в продажба ще бъдат в comedyclub.bg билетите, така че вторник подгответе се. Very good. Вторник е да, 11 април, да. нали? шоуто ще бъде толкова ще бъ е похарчено вече по него, че никога не сме правили толкова голямо шоу, толкова ам, много да, да вкарам. Ох, настръхнаха ми зърната, човек. Сега <laughs> <Аз> вълнувам се. Ще <laughs> видите всичките и най-добри комедианти на зала, в зала едно. Ще бъдем с всички фенове, които са се стегнали от цялата страна и са решили да дойдат. Не, но и, и галът, е... където, по коментарите такива, дето де за първи път се ще и да дойдат и им секват това, нали, и на тях. Ами те може и да не успеят. Ето вижте, значи имаме фенове, които 2-3 месеца по-рано си бяха да. отредили деня, за да могат. Сега не знаем дали ще успеят, ще успеят. да реагират ще успеят, за 11. Да. Но 11 април, зала едно НДК, билети от 6 март започваме да са в продажба. А, да е... че пояко до година да не е пак на 11 април, защото е било пояко от 1 април. <laughs> да, да едва ли, едва ли. Ами, много мислих. Но Едно време една е... от големите трудности да го преместим другаде някъде на самия 1 април, е, че то в цялата страна тече предизборна кампания. В цялата страна всичко ще бъде залято. Примерно, аз ви казах плакат не мога да сложа. Защото ще бъде покрит за 0,0 минути с предизборни плакати. А, а, така или иначе ще бъдат затворени голяма част от държавните зали и общинските зали и т.н. Какво за Едно време е така, имаше, като бях още канал едно ефир 2 и, Еф, имаха ефир 2. Не знам, имаха си уж двете държавни телевизии, но си имаха нещо като п, конкуренция уж. И на ефир 2 беше някакъв слоган съм по повече, по от по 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 е, едно. Да, а на, канала едно. На канал беше... Винаги първи ли какво? А, да. Добре, може ли две държавни телевизии да, са, да си правят нещо като конкуренция? Абсолютно. Защото <сък> ти. Це да на комеди клуба в Орив. ходите в София, лата тук е много по-яко. Двете имат шефове. И те шефове всеки ден им излизат числата. И, и всеки един от тях трябва да покаже, че. Да, е по да, има имат различни бюджети, защото са на различни телевизии, различни студия. Аз различни... ако назнача в София и в Пловдив на местен менеджер, а, искам двамата да иска, Пловдиския да иска да е по-добър от Софийския, Софийския да иска да е по-добър. За да може Полиски повни... по да отиде в София да го такова. А сега Иван Кирков в Полив конкурира ли си с Иван Кирков в София? Еми, конкурираме Иван, с. Надъхваш ли се, като си Полив малко повече да покажеш, но ония Кирков в София, как се правят нещата? <сък> конкурираме с... <са. сък> Мишлима съобщения А, там вече разбих как беше в София. На теб етап, че се струва, аз нали работя няколко работи и това пък е допълнително <сък> разделение. <сък> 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 И във всяка моя работа се опитвам да я разглеждам, то е трудно и не успявам винаги, но се опитвам да го разглеждам като друг човек. Независим човек. Примерно, Иван Кирков, комедианта, е различен от Иван Кирков, продуцента и трябва да бъде независим човек и примерно като не заслужавам някой път се изключвам от <съща> а... <съща> Иван Кирков продуцент, казвам Иван Кирков комедианта. Абе, ами, нещо не си във форма та вечер. Ами да, гледам, гледам да съм <съща> да, да мога да ги Ма това, това също го това всички го правим. При някой път си бил на диета дълго време или си тренира и си кажеш, ето заслужих си сега примерно, даваш си награда ето. или си кажеш, е, днеска да, няма е. да излизам, защото вчера нищо не съм свършил, така че днес ще стоя в къщи. Всъщност, това си го има конкуренцията. Леката шизофрения си е готина така от време на време да си имаш. Естествено е. Ами особено, когато изпълняваш различни неща. Хубаво е, защото ако аз смесвам абсолютно всичко, ам, няма да можем да виждаме слабите места на единия проект, примерно. Ако смесвам Софийския и Пловдивския комари клуб, няма да виждаме къде са слабите места на Пловдивския и той ще завлича Софийския надолу. И Всъщност това е един от големите проблеми бил на комунизма, който вече сигурно е решен в днешно време. Ама тогава 100 предприятия, нали, всичко държавно и всяко може да е на загуба и да завлича всичките останалите. Ето как ги завлича? А? Как ги завлича? Като работиш на загуба. Като това как завлича другите? Те всички са държавни. <към> то завлича държавата. Е, да, е то завлича държавата. Но, другите го беолатват всеки ден. Леля, аз като съм чел попадал на някакви вестници, примерно от там, 74-та, примерно. Всяка статия, значи новини почти няма нормални новини, всяка статия. Заводът в Сливен преизпълни продукцията да, да, бе, за такота. И са само някакви пропаганди, надъхващи mm -hmm. работи. А, знам, че много са работили за някакви такива безсмислени каузи от типа на петилетката да я е преизпълним. И ако са работили, за... накрая за да получи какво? Едно потупване по рамото директора. А, да. Те хората по някой път много бъркат. Той нашия завод работеше супер и бълваше суперно. Добре, ама тук няма пазар за това супер много. Примерно, всичко на тях не им е покало, ако е тази топка, я произвеждат със себестоеност 10 лева да речем, а китайца я произвежда със себестоеност 30 стотинки. И за тях не е никакъв проблем това нещо. И, могат и ако да не е била много опората. качествена, защото примерно имал си я в повечето заводи, имал си я първо качество, западни. Uh, второ качество за България, трето качество съветски защото там е имало недостиг на абсолютно всякакви работи. Като се почне от най-бесик неща, обикновено е имало недостиг. И затова конкуре... реално да поддържат някакво качество, първо качество, е било само защото имало тогава голям нужда от това, което се е викало едно време твърда валута, нали? конвертируема, да имаш долари, марки, за да можеш да купуваш някакви работи. Защото хората детно се хвалят, това едно време българския лев беше много силен. бил е силен, обаче не е бил конвертируема валута. Ако искаш да отидеш в Индия, да купиш в някакви екзотични стоки или да купиш банани или кока-кола, български лев няма да те оправи. Не може да купиш долари с български лев. Еми цялата система е била планова. Тоест не е интереса към лева стоеността му нагоре и надолу, не бро напечатани mm -hmm. левчета, а това, което сме решили, че искаме да бъде стоиността му, такава ще бъде. Нищо, че ние сме напечатали двойно пари, те са в употреба. Не, какво се случва тогава, когато имаме много пари, а пък стоиността си непроменена? Какво става? Е, пада стоиността, смисъл, има е и фанци имаш. Не, кой, а кой? В, в затворената система на комунизма, така. печатаме пари. Така. Обаче сме спрели, не може да има инфлация, защото сме а, сложили строго. А курс. тогава на, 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 на борста за чужди валути лева си покринижава много стоиността спрямо долара. Това е нещо, което ще се случи в отворените пазари. А в нашия затворен пазар просто ще изчезнат стоките от магазина. А това е ясно. Хората да. имат пари да ги купят но няма стока. Ами, да края на 89-та, реално началото на 90-та става точно това. Печатат са пари и празните, празните такова. В другия свят е обратно. И в, в, комерциалния свят, в капитализма е нормално. Там, ако имаш пари достатъчно, стоката ще почне да си, да си дига толкова цената, докато ти източи всички мангизи. А в, в, в комунистическия свят едно време било друго. Ти имаш пари, трупаш ги, но просто нямаш какво да ги правиш. Искаш кола да си купиш, даваш заявка след три години ще ти дойде колата. Не знаеш какъв цел. Затова тогава знае. черната силата економика е процъфтяла, защото ти затова, М -м -м. ако си ти и донесеш някакви дънки или някакви такива дефицитни стоки, Ейто, веднага да, да. човек! Веднага! И ти си носил някакви. По от левчето си купувал в чужбина. В Видина е имало вьетнамци, дето в един апартамент, чия дънки. Е, Ти мога да си купуваш дънки от Вьетнама. А вие видим, понеже сте биле на Дунава, имало там коробчета от Австрия. Не сте ли били малко по божни Имало е малко по... Ми, честно. Защото спрят... варненци са били доста по. Сигурно сте вкарвали бая тока. Mm. Те и до Сърбия, Вие Сте граничен мога... град, би трябвало. В Сърбия се е ходил много, да. Нашите даже са в Сърбия. А там си имал yeah. всичко. Дънки, манки, раути, глупости. Малко по-хлаба бе Доста Не, неща, неща имал, шко... да. Е, те са можели да излизат до е. Смисъл, ти като може да излизаш, имаш долари, раути. Ама Иване, ще да е за ке... ако примерно си директор, да кажем, на Комеди по време на комунизма. Всичко ти е гарантирано. Винаги пълни зали. Само а ще ми... има една оперативка. Значи, Ники, миналия път тази шега, дето я каза за Америка, дето се е баваш изгадни капиталистически свят. Ако може топът малко по-силно да се усети колко мразиш Америка, нали? Емо, и, ти хубаво го псуваш И малко кажи, ти нали го харесваш друга Раживков? Кажи си го! Не да си го ставя в себе си. Що му харесваш този Раживков? Просто го кажи на хората. Емо, наши гичка, как чернокожите ги бият малко по-силно направи Ай, чакай, така. Чак Ами така е било в едно време пропагандата. Ей, знаеш ли го? Е, Ей, значи това, пичуе, ако някой знае реалната история точно, но а, а, детайлите са едно време, а, много са канили тук, нали, някакви хора на обмен, примерно, от някаква държава идват, това във водата в България, да видиш колко е прекрасна България, комунизма. И България и Ангола, или Конго, сега не помня точната държава. Нигерия от... сме имали със сигурност и Виетнам сме имали със сигурност. Някакъв посланник, който посланик или там дипломат от. дали е бил професор или какво си от Конго, трябва да дойде по обмен в България, да го посрещнат, да го разведат по заводи и така нататък. Само, че става някаква грешка, объркват са. И преди това идва някакъв обикновен турист от пак някаква подобна държава в Африка. Те тотално явно не проверяват и мислят, че този човек. И случай е, че той човек е бил някакъв наистина обикновен, който е дошъл просто е така сам да види в България. Зел си виза, път, искал да пътува от Европа. Идва той и разправя на летището, като му посрещат. Ама с там сол и таковата, пък народни носи, ама идват някакви <laughs> директори, ама ма водат. Аз викам, аз къде ще спъш от той хотел, трябва да се тръст. Те Викат, ние имаме всичко, ти е от Две седмици и чак когато си тръгнал, разбрали, че, разбрали, че това е грешно. Е обратното <laughs> на Каминг -то, Америка, защото он е, е принц, отива е никой, а то, никой да, идва тук. Какво Америка? Не си се един Мърфи, дето е не, не, такъв не. африкански принц, отива е в Америка и е никой човек. И... А там, защото има нали, дискриминация и... Ми не, не просто бе, не, не го Просто, no. просто не, не го знаят. Да. А, не и, го знаят. И той иска да живее като, нали, това, като нормалните там бедните. Абе, добър филм трябва да го гледаш. Ама е как това. Това. Вече не става, за съжаление. Става? Как? бях бях дете, беше най-най-любимия най ми филм. Даже наскоро бяха пуснали маратонки Америка на Nike Edition и супер много исках да си купя, и обаче бяха изчезнали вече от пазара, защото живеем в капитализма. <laughs> Ама, Ване, като отиде в Индия и хората снимаха с теб. Да, бях, да. Чувства ли като... Известна. Знаеш колко беше странно човек, защото в Индия това, че си бял, да прави известна личност. добре ле, нещо забавно за тях. Дечица искаха да се снимат. Всяко дете днешно време от гледала телевизия, има тикток, телефон. Виждали са бели хора? Не като да е нещо... Е, да, за ги виждат на интересни. телефона, да. Затова Но... са им интересни те виждат, ма не могат да се похвалят. А брат, аз вчера видях на живо снимка. Добре, ма това Индия. Там дели не ходли ли доста туристи? Не е като да... Айде, ако се отиша в а, някакво по някакво село... Но... Ние сме се едно щъркели да почнат е по улицата да хорят и да влизат в магазин. ти ще отидеш до штърки, ще се снимаш. А как ли ни нарича? Малкият, малкият се снима с Кирков. След това малкият гледа как Кирков отива се снима с крава на улицата, защото това на него му е екзотично. А, верно, имаше е много кравитки е безпризорни, дето се разбира. Е ами, разбила. не много, ма, си имаше. И като има, тя си ама бавно. Ай, колко много имаше човек. Не е истина. И е много страшно, защото те ти казват от всяка репазете се, защото ако ви охапят, може там, не знам си какво да ти стане. Да, много гарни а, болести. А те ли, хапят? Ами, не, обаче от всяка гледат. Примерно ти вървиш и е тук отгоре по оградата има насядали 7-8. Ти искаш е да иска, ка... те влезна в гетото и, и, и те да гледат нещо и, и те гледат много, много зло беше. Човек. Да, те искат да крадат човек. Много зло. Те много крадат маймуните в идея. Като обаче малко и като човешки общества бяха, защото имаше много маймуни с малко маймунче <laughs> и си го държат е тук на тях. И то се е, е да. И, и хората си правят най-различни неща. Много е странно това да да има маймуни. Котки има ли? Причина. Не съм да забелязал. <сък> Интересно, защото преди, нали, Плъхове има. Преди те бяхме те си... говорили, че в Флорида има улични кокошки, такива диви кокошки. Mm -hmm. И се обикаля, нали? А, някакви места, прено гледаш се лигатор. Аз съм свикнал тук само да гледам кучета и котки. Затова ми е много екзотично, като видях просто крава да си се разхожда да е така рандом, или кокошка. Ами те са едни дръгливи крави техните. Не са като нашите хубави охранени крави. Мисля, едни пие, едно кой, какво е дета крава? Хранат ли ги? Брат, там няма нищо за ядене за животинките. Значи... Тоест много са свещени, Ама в един момент оправи се сама самата Ами не те им хвърлят храни на... أ... и разни такива неща, обаче цялата Индия, където бяхме... Кратото стои до джунирите, като България, като котка. Точно да, измършавява такава болна от диабет, защото яде въглехидрация. Ние бяхме... Огромен триъгълник направихме от столицата ни от Дели до свещените градове Агра и Джайпур. И това е много голяма площ, но тя е по-северната. Не е там, където са Боливуд и, и те неща в Мумбай и така нататък, ами в северната част. И там няма никаква растителност, нула растителност. До такава степен са изгорили абсолютно всички дървета и, и неща, че за да си пекат работи събират на кравата Лайното примерно и го сушат, е така, и, и виждаш на много места, наредени лайна е така повдигнати, да ги суши слънцето. И ги ползват за попалки. И, пос, и после ги палят, да. Да, и да дадеш кебабчета на, на война. И горят уайна. И представи си, ако този човек е Десет пъти по-щастлив и... и спокоен от всеки Пред, ни от нас. Предпочитам не да изплеждаха. съм си нещастен. <laughs> не <laughs> не му Ако, ако не надеждах. Напраше експертиза в мозъка. Серотонини. Ралът и щастлив. Е Първият. е ни красиви, готини И като видиш, като мине примерно 14-15 години, става един от, от труден от живота, разбит от всичко. Много е странно старението. Там е ти на. на 15 си вече старец, чаксвам ако не си богат. Като войниците едно време, във втората и е първата война. На 18 години отиде и после се връща и изглежда като 40 годишен от стреса. Да, аз съм гледал нали, някакви такива документални, първо 18-19 годишни войници, изглеждат наистина супер да. При футболистите, между другото, не мога да го разбера какво е това. Когато бях а, малък, гледам първо футболисти и си мисля, то на 50. <си> той е бил на 25-те. 25. Добре, защо го има това? Дай си го имала в стареж, като футболист. Ами не са ги, не са ги поддържали както трябва в момента. Не ли е спорта? Спорта дата? те прави това да си... О, да, не, ратам, на те са пили, казват, са пушили цигари. спорт е сморта. Шпорт и спорт. Да, да, ясно. Убийство ама... е спорта. А спорта ти е ба майката е човек. Ти те тенесист... Интензивният спорт е ба Интензивният топ професионал спорт ти е ба майк. да. е майката. Ако нямаш те екипи, които в момента ги има, много от топ-топ футболистите едно време като свърши кариерата си, той не може да ходи. Всичко го боли mm. навсякъде. Андрея Агаси в книгата му пише как последните една-две години от кариерата си, той е само на инжекции. Той не може да излезе на, на терен, Кое ако е не му бият в момента, <сък> инжекции. В момента имаш на тези топ спортистите, говорим, ниво Кристиано, Роналдо и разни такива, имаш екипи, които всеки ден те следят и всяка мини травмичка на време ти отреагират и ти я оправят. И те подготвят по цял ден, нали, примерно йогите да ги правят от сутрин до вечер, това е за да си достатъчно разтегнат, да може да. тялото ти да поема този стрес. А едно време, това не са го знаели, тялото ти всеки ден изживява малки травми, от които не се оправя, а тъкмо му обратно те му пребавят. Кой беше, имаше един футболист, някой знае ли го, не е гулит, Ами кой беше, който до така степен при завършването на кариерата всичко го е боляло, че искал да моля се да му ампутират здравите крака? Пау. Кой беше този футболист? Не сте ли го чували това? Не съм го чувал, но, е да, но... много голям, но, голям футболист. Нека да го зна. напишат. Ти ли? В коментарите. Съм... Ти ли ми прати в Инстаграм едно Рилче Марадона как празнува след гол? Не. Вкара един гол и само кефът се с отбора, нали, правят крик и идва само един от съдиите, дава му и това да продължава да играе. Ай... Ви... Баси израда човек. А другото, което също искам да добавя, че са спортисти, има и много анаболни лекарства, които много възстановяват. Да, да. И влизат, нали, да кажем, оф и почват да ги зобат с някакви много тежки да. анаболи и възстановяват всякакви. Те, колесо, абсолютно колеграмни. всички добавки са им преценени за, за кариерата. Примерно, имаш разговор Чисто. Знам, че да. те са страдали много от крака и такива работи, обаче чисто физиономията бе човек. Също, Абе, брат, ти сега, стоичко... един топ футболист, брат, в момента се маже с всички кремчета, да. сутрин до вечер. Възстановяване, кожа, криотерапия. Искаш да ка, кажа, че и не бил же... просто пуси. Той си излизал, яко е ритъл и си е... И е пил и е такъв човек. Си съответно си живели като... Че Стоичко Пи, Добре си остарява, бе. В момента да. На, на стоичко, стоичко в 94-та. Ай, виж, сега има и, и, и факта, че мъжете в момента са по-изнежени. Смисъл, аз на 30 години и мъж преди 30 години на 30 години има голяма разлика в физиономиите. Значи, примерно, сега ако е много вредно слънцето, за кожата ти и за външния ти вид, няма да те караме да бъхтиш тренировки на слънце постоянно. Едно време не ми ме пъкъл, брат. Едно време е голяма работа. Ето лицата. Той си остарява. Тук е на колко е? 94-та. Е, това е 94-та. Да, ма на колко Май ти... на... е. Еми, тук трябва да на 26-7. Не ли? Бата изглежда по стар от мен, на 30. Я го виж кой е набора е, Стоичков, мисля, че беше. Добре, е аз нека погледня там, Иван, нека да гледаш от тук, той е спокойно млад. да е, ти е 50 годишен чичка от тук. Е, го. Не, Гук, не, си, не, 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 ама... 66, не, 66 66 да. Значи на 28 е 94-та. Тук... А те, той изглежда като баща ми. Си сосел ми е баща. аз съм <laughs> по-голям от него реално в момента. <laughs> <И> това... <laughs> а, не знам. Его на другата, там дето е с Барселона, мисля, не, че по същото време. Всичките са така човек. Всичките са... Лечков, Лечков по... и той. дай клозе 94-та Клозе. Е, те са хем са гледани по-добре от нас, германците, и всичките бяха едни гнусни чички гарни. Ама нема, брат, сега сме по-изнежени просто заради условията на живота. Дали е по-изнежен или това да викат кремове? маспа. не си представям в момента футболист да се маже с кремове. Брат, не, брат, кустина. доказано, е, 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 доказано е с там някакви изследвания, че колкото повече трудности имаш в живота и отговорности, толкова по -то се изострят чертите на лицето. смисъл. Добре, в момента Са си казва, че няма толкова трудности ли? Да. Как а не си? ли обратно в момента да си стресиран от хиляда глупости? Да, Едно да си стресиран, друго да имаш трудности. Моето такова пухкаво лечеце, значи никакви трудности не Нали в момента се говори, че хората всичко е много с не е било като едно време, всичко ти е стрес, паника, работи, глупости. Така. И в същото време ми каза, че в момента няма толкова стрес. Ами, някак, сега, сега говорим за различен вид стрес. В момента в България колко недостиг на недояли хора има, дори и бедни. Значи ти ако си супер беден и просиш и не си купиш цигари и алкохол днес, можеш да си купиш 5000 с парите да че ги изпросиш тия пет хляба, че си по-дебел от мене, Ако Брат, ти е много пари. Ще... Даже според мен повече от 5 хляба можеш. Е, Може да купиш телешка пържола е, и пет хляба. И, <laughs> и, и как се <laughs> досах вчера. Значи, а, гледам, помниш ли едно време на... А, значи, имаше по едно време на Комеди клуба на Леге. Имаше редовно в този район, обикаляше един, който идваше леко накуцваше, даваше един лист и викаше, аз съм военен инвалид неща. са фейк. Така, един път може би му успял да му изложи, първи път и съм му дал пари. Вчера се оказа, че този го бяха разобличили в някаква от групите там, примерно в София. Как взимал, уходил да обменя по 200-300 лева на ден. 200-300 лева от монети да ги обменя там в Калфанд къде или където, където му да уредяваш пари. Той 6000 лева на месец и, и го бяха. А, знаеш къде го бяха? Зна... Знаеш ли къде го бяха разобличили все В заблязано Забелязано София бяха снимали, Митрофанова, това, те, не знаят, това е руската посланичка, събрала някакви хора да чества там нещо, деня съвет скараме някакви глупости. И той явно като платен същата физиономия, нареден и държи нещо там руско до нея. Нали? Не явно са му платили да оти там. И това е същи то. Така се е досъх човек и се е не толкова заради него, а че той предсаква реално хора които имат нужда и на които аз бих им дал в момента няма да им дам, защото вече То, не ги знам дали са фейк. Те, които имат нужда, те няма да стигнат сигурно до теб даже. Е, Люси ни разправяше истории за келещата, които просили на... За комбитата в за... Люлин. ни малки ромчета, те бяха много печени. Правеха много пари. Значи... Правили са 300-400 Слаб ден да 200 лева. Това са... Слаб ден 200 лева. Така, слаб ден 200 лева, това са 6 бона на месец. Ама чакай, Не, той дава да, на... Слаб месец 6 бона. Ама, той дава на горе вригата. Еми, да. малкото ромче. Е, те не работят да всеки ма. ден, не е, са гупали е, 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 си. <сък> Плюс те мисля, за себе че... си ли бачка? Мисля, че не работеха <сък> за себе си. А, да, мисля, че работех, те всички се имат тимпове. Не, мисля, че точно те, защото бяха много малки се бяха открехнали. Те наистина сега вече са тинейджери на нищо не приличат, Ма като бяха малки, точно бяха ни такива малки сладки. до Е, комби, какво става, Дай някакви стинки и всеки им даваше пари и като... Ама те какво, а Значи комби? Е, от комби от кола и той е такъв люлински израз. Какво става комби? За а що пък си какво? викате комби? Еми не знам, някакъв стар люлински комби, комби, какво става комби? Сигурно комбито е много газарска кола в Люлин. Може. Много изискана. Иване, не трябва малко да отидем на екскурзия до Люлин, да видим какво става. Да... Меч, Но, ние мое... ходихме с Бомин преди известно. Ама не е така, да отидем към някой да седнем в някое местно заведение, да слушаме, да, да, си направим предиз... снимки Може с да направим от тия клипове, нали имат такива в Америка, където ходихме... да отиват в кампта или някакъв друг. В къв... е, това Люси до пазара има едно, дето правят пица с кремвирши. Не знам дали го знаеш. Е, големия пазар. Ако мислиш, че сте холи при наркоманите, така сказва Добре бе Люси, ама те как, какво предлагат за те пари, които искат? Нещо, услуга или просто си проси? Е просат? И какво веднага търсиш да вземеш Защо... нещо от ромчетата? Защото... Значи в най-бедния квартал правят по, по 6 центра. Защото в Пловдив, какво правят? Ти паркираш някъде на центъра, на свободна зона или на свободна зона, SMS, или без значение, в центъра. Идва ромчето и ти казва, то е някакво малко така. Вика, бате, дай един лев да ти я паза. И ти се замисляш. Uh, трябва, ще му дам един лев. Защото после, ако не му дадеш един лев, тя ще е надраскана. И от него, разбира се. И ти какво ще направиш? То вече даваш, няма да го има. Даваш един лев, да и опази. ти си казваш, сега ще му дам един лев, предсакава моя ма малката гад, обаче поне няма да имам дъртове. Иначе ще надраскана. Аз не мога да го фана, пък и дори да го фанеш, какво ще му биеш, един Марко, какво ще направиш? Он ден паркирам в банка и един, <laughs> един, един просък а е такъв, ама много, много окаян. И нали тръгваш да паркираш назад и той идва, е, давай. А, да, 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 да. да. Помагаш. Какво помагаш, брат? Ти, а, буквално <сък> никога няма да посушам, втори имам парк трето мястото е колко за 10 коли да паркират там. А. И той идва и помага. И аз както паркирам там, има супер ново място, гледам го, гледам го, гледам го, ставаме супер тъпо, и изкарах колата и отидах в другия край, паркирах. <сък> <сък> Ева, е това е добро. Добро решение. <сък> да. <сък> как е в банки, бе? Дошла да. ли пролита там? Готин, брат, ме? брат. Банкя, са го направили с едно най-готиния курорт, на е най курорт на България. Кажи ми най-готиния курорт на България. Банки е по хубаво. Банкия, правец банкия. Да. Но е баси. Аз бях там, защото преди време едно там е а, ветеринарната клиника на бездомните животни четири лапи са там. И ходихме десп... там за едно кученце. и не сте видях, но улиците са направени много готино, много газарски къщи. Заведения. Има а... хепи, в банке има хепи на два етажа. Банки има хепи ли? банке има хепи на два етажа човек. Това ли вече е фактор има... за... <laughs> за, който, ами, да за... Ами, не знаех, да стара Загора няма хепи върху. стара във види няма, стара за гора, няма хепи. Градовете, в които има хепи, това Много са, са Лондон, София, Банкия. и <laughs> е, Пловдив. Хепи могат да си направят както в хотелите часовници. Банкия, Лондон, хе... Бан... <laughs> Чакай, Банкия, да, Пловдив, Лондон. По принцип хепито е в а, старото заведение на Бойко Борисов. А, е, да, Какво? Да. Има старо заведение на Бойко Борисов. Да, и сега хепито е на негово място. Бате Бойко се направи. Мо... Как се е казало на, Грижил на Бойко? Грижил се е много за града си, човек. Просто Раду се, се вижда... Бойко бил ли кмет, че нещо там на банке, нещо преди да стане на София? Еми няма, сигурно са негови хора е, там. Е, да, да, то е ясно. И... и, града е... Абе, като от списание е изварен. Поне аз където хорих. Всички улички са мега чисти, мега яки. Заведения, такива ресторанти, в София няма е, баси. Всеки, е... люлинчанин, който е направил пари, се е преместил в банки. Така ли? Е Та, щата на всеки люлинчанин. С... така ли? Аз, с... да. имам една позната, тя даже сигурно може и да гледа ми гледа. Тя беше детска учителка известно време в банки. Там ми бяха разпределили в някакво начално училище. И май имам спомен, да пише коментар, ако греша, но че са супер разглезени лапитата и е писнала и се е махнала. Да, точно така беше писана супер разглезена и си отида пак в някакво друго село е била при това. Но са на всякъде имаше по 4, по 5 келещета. Гледаш се едно са гаменчета. Но нито пушат цигари, нито пият алкохол, просто така се изглеждат по 4, по 5 на сега. Просто искат да са от суровия живот, ма не са. Абе, добре, Имат Вся, като говорим за това. Трудният живот, прави ли те нещо, по, ам, нещо повече или не те прави? А, И лесният живот, е. прави ли те нещо по-малко или не те прави? Да. Според мен зависи изцяло да. как Лесна ти Лесният живот е по-опасен от трудния. Еми, нали знаете това клише, че лесният живот прави слаби хора, а да. живот прави... Да, слаби но според мен, ако си кофти, то зависи пак как си ка човек, защото трудностите могат да те озлобят. Ако си кофти, човек мото да те към останалия свят, а не да те направят по-силен. Те, те ще направят по-силен да стискаш зъби, но могат да направят агресивен. Също така, ако лесният живот... Аз съм виждал хора, които всичко им е наред, имат си парички, така нито са комплексари, нито завиждат. Винаги ще помогнат, да, защото според мен наистина много зависи ти какъв си като човек. И възпитанието, брат. Това също е да. много важно. Възпитанието, как, как аз, те, аз... първите ти там. Но аз знам... Да. От винаги да. съм съчудил на те, които... И богати, обаче кара детето да работи, пък нищо не му дава и, и така нататък. Всъщност е изключително важно, явно, от дете всичко, което получава, да си го е заслужил по някакъв начин. А не просто да му се дава и просто да получава и то да а, израсне едно отвратително лекенце, което си мисли, че всичко всичко на този свят е само за него направено. И, да. и той е център на Вселената. Всички трябва а да се върнат. Това е нормална е на граница, защото да получаваш от родителите ти. Едно дете трябва да получава любов. Много често любовта не е само да те прегърна, да те изслушам. Някой път си ги има и дребни работи. Трябва ли да получаваме любов? Ами, да, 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 Абсолютно. Да, да, да. абсолютно. А, кога... абсолютно. Не ставаме лекенца? Кои, кои години беше. не, Иване, едно дете има разлика между това да му даваш любов, и да го разглезваш. Значи то може да е под много строг режим, да си има задължение, да има уважение, но да получава любов. Много е опасно, защото има го и обратния момент. Деца, които са разглезни в богат семейство, но никога не получават любов. Внимание. Любов означава дори детето е написало някаква тъпо стихче или някаква глупава картинка. Идва при родителя, казва, тате, виж какво съм правил, бащата няма време. Ма изчезва, няма занимай с глупости. после полу... А фенс. тя, които получават <laughs> то любов и то детето е, любов. е написало стихче. Аз хоря по улица и mm, хоря. Ами. И, и майката е баща Браво! Браво! Поше да в комари Куба. Е... ще кажа, е... чегата! Аз бях вчера в манастирския е, двади да, и ходя лови, по да улицата. И няма никой му се смее и то Вие супер тапаци <laughs> Не ми разбирате така е, пат, об, е об, Обаче аз говоря за момента, където детето идва Ти му казваш внимание ако, ако не е добро, сядаш с него, отделяш му време Виж, може да го направим така Айде да го направим така Виж колко по-яко може да стане Мо, по, нали, Да му дадеш внимание и време Да се чувства значимо <laughs> Я ема да да напишем много Опан майка, които аз трябва да съм им баща и да ги обичам Ами и... ще бъдеш баща Браво, тате, много е добре Никой от тук, от 100 човека публика Не иска да го това нещо дори 10 така. секунди. Кът... Но дай 10 минути и така. Люси, а последния, сега ще пускаме още един опън майк. Mm -hmm. Абе, Люси, звука, брат, по-плачевен от предния, бе. Как бе? Еми има моменти, особено то на Слави Трифонов, сценариста, той въобще не се чува то. Не, трябва да е добре звука. Добре, хубаво. Феновете да пишат дали да спускаме а, такива с гарен звук или да не ги пускаме. Нищо, Имаше... а, няма проблеми. А, трябва да, дори да не е окей, може да се оправи този звук. Но иначе от последния сме записали муцка. Кръстил, но... съм, го, кръстил съм го новия Open Mic, съм го кръстил сър, сърдитко петко на Open Mic в Комерико. Или си мислиш, че е подходящо това заглавие? Петко, да не се обидат. Да не дойде да стърси сметка после това. Чеченица е петко, а, да не каже, за... да не каже той. Така ли? А. А, защото имаше един участник, който излиза. 10 минути, брат, един смях не получи, цялата публика се депресира, иска да умре. И му а... дадоха червени картони най-накрая. И ние го спираме и той се разсърди. А, и почна от сцената да, да говори сърдито. Добре, това трябва да се пусне. Е... Тра... А, има ли го на запис? Има го на запис. Е, добре, ще го пусне. Това ще това уникално. е уникално. Това е, е, това ще е уникално. А, един път. А, при... Ама не е много хубаво качество. Няма значение. Това, е, това, ще, gold, това ще, а, да. отива, си, накрая, ще е гол, това ще е гол. Човек излага се и накрая когато ще махнете. Преди време още едно брутално. Аз му викам, брат, Слави Трифнов, как те та държи, така, ако се сърдиш. Какво връзки има той с Слави? Сценарист, ма не, не от, истинските ми, той има явно и, и под изпълнител. Не, ми може да. Може да там да е добър. А, <laughs> <laughs> едно време имах един, пичу, е, значи, Сигурно. аз не знам дали съм казал на Иван това. Имаше, майк. майк. Някакъв пич излиза, преди бая време беше, но преди две години, <clears throat> Ника смях. Или примерно да е бил много зле. И преждевременно картони. Ба Иван не беше, не гледаше. Или бил в ба бакстейджи, или бил някъде вънка. И он е пич излиза нервен. Такъв стои, такъв сумчи. И вика, къде е Иван? Аз викам, няма го Иван. Викам, ще изчакаш, ако искаш говориш. с него след шоото... Не, не, изчакаш защото. И той си не. Що махнаха? Викам, аз сега не му обяснявам, а викам човек, викам, това са правилата. Той е. по време вика, и да му кажеш, че не... на Иван, Чипо, че повече никой няма да му стъпа тук и да му участва. Еми, <laughs> значи, пичове, Изгубил си. Иба не, изгуби. Когато играеш игра, трябва да научиш правилата и да, да ги спазваш. Седу, сега почваме да играем шах с Семо. Аз хващам пешката и ти удрам. царя, да, аз печеля. Да, да. Е, така, е като брат. Много мразих тия да. деца, като малък където правиха еткия работи, брат. Да, игра не... има правила. Пешката вървиш е. по къде трябва да върви пешката. И в противен случай че какво, и вземам шаха и го обръщам. Да, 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 да. Аз като бях пети клас, отидах да, а, да кандидатствам. Ени приятел, че в Ботев и аз отидах на такова, на тренировка, да видят дали те вземат да станеш там в една възрастова група. И ме отрязаха. Аз не бях толкова добър на футбол. Искаха, ма, ме отрязаха. Ма. И аз да отида, предпуснаха някаква там дворазова и игра. Ти изглеждаш като дете за театър, между другото. Все едно аз да. Какво? Дете за театър. Смисъл? Не е като дете за кръжок, за да правят котики с лепило и с дърво. В смисъл? Или модели на самолетчета. Не разбирам. да, това също става. Ама театър някакси как... а, Може да... Може Азак, да участва в пиеси. Ами... Еми, че си портистично дете, не си спортист. аз нямах, да аз, аз нямах такота да... такова тъм. Аз исках да цъкам. Аз обичах да играя в футбол, но не бях толкова добър. Аз и аз ходих пак ми, да, да малко. Лепя кутики, ама ме изгониха, защото не правих хубави котики. И идеята ми, аз да отида там на дворазовата тренировка, те да кажат, не ставаш човек. И аз да кажа, ти отли си, бе? Как ще не ставам? Ще стоя тука. И то даже не е сташ ми, не е достатъчно това ниво. Аз е това, ето това, винаги съм се чудил. Как хората нямат чувство за себе си, дали, дали са добре Родителите, не? брат. Е, това връщаме се обратно на предишната тема. Твърде много любов са им дали родители. Не, не додаване не, не, на любов. Самочувствие, Фалшиво самочувствие, брат. Значи, да. Иване, ти как разбираш ти любов да даш на едно дете? Е, какво не, означава не. това? Да му даш пари? Каквото каже това да правиш ли? Това, е разли... това не, не е любов. не, любов? Не, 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 да, не, му, не. да го подкрепяш във всичко. То прави... Ави, да знам. Ето това примерно е трябвало да бъде топка. Така е. <същи> ка... Аз за това уважавам ми. И... Браво! Много хубава топка си направил. Да, не се топа. Няма на топка. Не изглежда. Търколи е тър... Не. Не, супер, Ма това е фалшиво. Ето ти топка, мом. Ма Иване, това е фалшиво. Ако детето ти направи нещо, което не е хубаво или не е много добро, ти няма нужда да е фалшиво да кажеш, че много добро. Ама много родители, го правят. За не, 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 Друга не. вариант за любов. Ето детето ти е направил топка и ти идваш. Това топка ли е? Емак не, Щастник. идете да показваш. Търкулия! Търко ли топката на види баща? ти, е. Ама ти, Търку... аз не можах да. Аре, търкале, не е го топ, търса, баща <си> топка ле, Идеята е... А, виж, виж, Крумчо, каква да, топка да. направи, Гледай какво... е добър, да. Идеята е, като дойде, не да му вкарваш някакви фейк такива неща, ти по много хубаво, да покажеш истински интерес. Кажи ми как я направи, какво е това тук. Сега, първо, ако има някакъв шибан ръб, Ето. Кажи ми как я направи. Кое те накара да сложиш цветя на топката? Ами... А, що ами да ти е Ами, е, че го питаше, той ти обяснява. Означава, че ти показваш истински интерес и той се чувства значимо. Не е нужно да му казваш много е хубава или много е грозна или много е такова. Не, показваш си. Как разбираш ти пример? Према... Искам вари. да ти кажа, че е трудно ники. То... Ами, никой не се радва. Трудно да е и, и според мен. То няма, няма, правилен, няма правилен и неправилен. И за мен... А... Е цяло чудо как нашите родители са ни отгледали. Оцеляли сме, което е второ чудо. Значи, едното е, че са, въобще да. са се занимавали с нас. Второто е, че сме оцеляли. Как, как сме оцеляли ние? Пичове, ми, майка ми супер много се притесняваше. Ние имаме един парапет на тераста на 12-я етаж в Стара загора. То парапет, сега като отида и. Минавам по терасата. Ми той ми идва до етока, до, до хуя ми идва парапета. А ние сме се натрясквали и сме дрейфали от парапета. Как някой не е паднал от тази тераса? О, она, завчера бях на гости преди приятел. Детето му е втори клас и те разправят, че нали, някой път не могат да излизат както преди, защото трябва да го взимат. Аз викам, не мога ли някой път да го оставите само в къщи, пърно, докато отидете на листа? А как ще го оставим? Викам, мен от първи клас ме оставяха сам, майка, прино заключваме в къщи, mm. Оставяме оставаме и ядене. Викам, <сък> викам, аз човек, а, викам, да? а той съм сигурен, че в момента на тази възраст са дори по-умни, отколкото ние сме били. Аз на тази първи възраст. клас имах да те гледачка, втори клас вече нямах да сте гледачка. Това ли са годините <съкъм> на липсата вече на. най баба ми да идва да ни гледам, ние сме си били сами с брат. Ми. Прабаба ми идваше от тях от дечет да ме гледам. Но ме ме оставяха. Аз, съм... аз съм можел, да... <сък> да имал съм достъп до ножове. Втори, втори до... клас си готвих бе. Ма аз не мога да разбера децата, айде, не искат да ги пускат в момента да ходят сами ми на училище. Вкъщи, какво се преценяваш, че ще стане с детето ти? Е, може са наръга, ама. Аз също съм мога на ръга. Ама то, да се ама магия, че сме оцеляли. Как ще магия? Бе? магия Колко че пъти сме ти оцеляли? е минало през, през къл Иване, Брат. да бъркнеш в контакта мога с, да с това. 10 10 момента, които ги помня, има 10 момента, които ги помня в живота си, които аз не знам как съм оцелял. Единия беше пияни на слънчака. А, това е дърти вече. Това са дърти. Аз ти говоря на като апенте. Това, вече, това вече от просеки. Пияни на слънчака на един батут. Изкачвам на батута. Идва то от чичката, дето е батута негов. Бату... Мислихме, <laughs> батута че, джията. Честно. Идва батута джията. И ка, е, слизайте, тук пет лева строя на батута. И си, какво на ти се? И аз с супер пиян мозък, никога не скача от на батут до този момент, си мисля, колко ще бъде яко, ако скоча от батута, направя салто и си падна на пясък. По принцип ще е много яко, ама няма да го Не, направих. Само, че направих половин салто. Значи, скачам от батута, правя половин салто. И падам е на една част с цялата си тежест. Тогава бях до 90 кг. Значи Падам на една част от, от главата и врата си. И всичките около мен, брат, помислих, че се, се оттрепал. И аз сам съм станал и съм казал, петляля, но скъпо и сме тръгнали. Е, Малката то Ти казва. Ма ти, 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 ти можеш. Ти можеш. Ти си способен на всичко, което ти е дало. Еми, явно, <сък> <сък> никой не ми го е не, казал. Не, пянски. Майка идеи ми просто. много хубави, хубави неща ми е казвала. Майка ми беше много, много мила към мен но пък а, ние нямахме какво да ми дават, че да при ми ви да Имаше, да. при нас имаше баланс, защото баща ни, фото и да кажа, марш, не, не става, няма да станеш такова. А пък майка ми, тя пък ни окоръжаваше. И ако беше само единия пример, ако беше само баща ми, сега ще съм на хероин, сигурно. А ако беше само майка ми, ще съм само на на дето си чуй какво става и те ни балансираха много. Аз не знам дали е по-добре двамата родители да са на така доброто и лошото чинге. Това и двамата, е най добрия вариант. Или и двамата не, да, не не, да не, однако, не, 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 трябва да са различни. Трябва един да е да доброто добро, Не се ли учиш така, примерно, ако нещо не стане претатко, ще отида малко да Ти Ще учиш, на... брат, на... На... на, нещо това такова. Е -а... скил, да търсиш как... как ще станат нещата, да си Ако двамата са еднакви, ти ще виждаш само едно нещо. Ама не учиш После в парламента ще можеш да обработваш добре закона. Ето тук тази партия няма го приемем, а чакай ще видя другата. А uh, всъщност има скилове, които в училище се учат и които са ти реално за живота. Преписването е един от тези скилове. Преписването okay. е лошо, преписването е неправилно, ти няма да си научиш урока. Хубаво обаче преписването ще направи по-добър човек, по-социален, повече приятели ще имаш. Защо? Защото да. ако Емо ми дава да преписвам, значи ние по някакъв начин сме на двамата. А, кои бяха едни от най-големите педали в училище? Тие, дето, пратие, Те, детето прате, Те които... А, госпожо, а пък е му преписа току-що от мен. То човек ти никога не си му приятел и да. никога няма му помогнеш в живота. И всъщност, преписването понякога се оказва по-добър скил от това да си отличник. А... Ама то това, това да си отличник и да си прекалено изряден въобще не е добър скил, между другото. В смисъл, ти трябва да мога да асоциираш, а повечето хора не са отличници и изрядни, трябва да можеш да комуникираш с тях. Е, някак... аз бях отличник, който абсолютно всички ме мислиха за двойка джия, защото се държах като двойка джия, пък а, бях отличник. Значи, аз го исках това, но не можех да съм отличник. Правихме, всичките гаменски неща, крихме се по цял от родителите и от това. И обаче, стане ли време за, за контролно mm бам, влизаш и цъкваш го. Ако трябва, преписваш понякога, ако трябва ни, но само, само за 6. Той да препише за 6 е много трудно, брат. Да, за тройка е по-трудно, обаче. Аз съм забелязал, че тези баш най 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 най, най отличници те като че ли не могат да губят и са малко... Също... Да знам. Интересно. Имаше, имахме един в съседния клас, той и до пети клас нямаше двойка. Ето аз бях така, бе. Даже, не, не Аз не, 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 в училище не бях. пет там, откриха ни Лупи. работи. Ба, в училище не съм имал двойка, Лъси. Даже не, не двойка, аз даже глупо сговоря. Нямаше петица, той беше някакъв вундеркинд. И, и му е. писаха петица и беше отишъл до туалетната дареве да се крие от другите. И беше много наистина, техните го правяха див и щастлив на петица. Еми, той защото Това знае браче, ще се прибере и ще получи супер утриване. Не съм нито нищо, обаче, като имам пет и половина, не петица. Пет и половина, което е шестица. И примерно даваш и нали, той целия клас имат четворки, аз имам пет и половина. И нещо. А, не е шестица пълна, така ли? И е, ми то пак е. Не. Нищо ти другия път знам, че по-добре ще се справиш. Разбираш ли? Е. Да, бе, чувства за вина са да, супер да, гадното да, нещо. Да да, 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 пък ти си се справил реално. Те Чувството също не е, за вина е най-гадното нещо, което може да ти се вкара. Да. И... И е това, че трябва на всяка цена ти да имаш шестици и че това е целта на училището. Да, това е много странно. Смисъл, а, Защо трябва всички вме, да имат шестици? Вместо родителя да каже, прино бил на родителска среща, а ти имаш там петица по биология или четворка или тройка. Вместо да каже, дай сега да видим учебника, кое ти е трудно, да те изпитам. Да, това да... пък е много тъпски. Оначи, не Той? уважавам хора, на които родителите са им помагали да учат. Защо да помагаш? Защо? смисъл, защо трябва да. Ако иска да учи заедно с тебе. Детето трябва да се научи само да учи човек. То ако това е, ако е скила. Ако има ако. Да се учиш да учиш. Ако. Не, не е, аз е да значение че, а дали си научил къде точно има кубалти, къде има цинк в земните недра, но има значение дали ако, ако трябва да го научиш. Можеш ще ще можеш да, ще май, можеш да го Ибали научиш. А, да, не се ражда с скила, как сам да учиш, Аз, примерно, дам ти пример. Аз примерно бях мега-мега зле по английски. Ти трябва да научиш как да учиш сам. Да, мега зле бях по-английски. Не можех. Не бях най зле Значи предиктовка с 200 думи аз имах 500 грешки. В смисъл, аз бях тотално некадърен. А, попаднах на една учителка, която не знам дори как стана, ма накара да мога да уча сам на английски. И вече оттам нататък дръпнах. Но някой трябва да ти покаже скел. Топ, та е лойка треньор, защо на лапата им дават треньор по футбол да цъкат? Ми е За да сам, им ш... се кара да им казва, че са бокуци. Да е. А, Значи... Ама... Ам, аз, примерно... Треньора ни, каквото ни е правил, Тренерът учи на уважение към авторитета. Това е най-важното, което един треньор трябва да. Затова е изключително важно за един мъж да е тренирал колективен спорт в живота си стабилно, защото тогава той ще научи уважение, ще научи дисциплина, ще научи иерархия. И ще научи, че когато му се каже нещо, трябва да бъде изпълнено и трябва да бъде направено. И много-много-много хора не са минали през това. Ищ, Ива, Иван, И как са... говори като шеф, защото обичаки работи? Иван, М... иска примерно хора... Значи, във всяко нещо, което съм правил, дори до ден днешен, ако съм в позицията, където съм изпълнител, примерно, давам ти, барани на нашия бар. Там аз съм изпълнител на нашите бармани. Там аз не съм им шеф, не съм така, отидали на бара, аз съм им изпълнител. Казват ми къде се пречкам, казват ми къде съм полезен. Казват ми какво се изисква от мен и аз се и изпълнявам. И пра, само ще прибираш бутилки, добре, хващам, само прибирам бутилки. Само ще правиш ли си какво, добре. Когато стане дума за организационна работа, и аз съм им шеф, но когато стане дума за работа на бар, и съм зад бара, ще правя това, което а, му се казва. Е, oh! okay. да не ти казват, Иване, тук няма пипаш бутилки. Сигурно ти чак само така да преведа. Сигурно ти не, не, няма нужда, Иване, не, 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 Значи, а, те няколко пъти са ми спестявали. И само ги виждаш изнервението. Да, <rit> ако им пречиш без да искаш, и не тогава, помагаш. Да. Нали, тогава водим разговора. Къде им преча, къде е така. И а, когато го проведем разговора, на втория и на третия път те вече са много уверени в себе си и а след като веднъж са ми казали, примерно, че се пречкам за нещо, и втория път те са много арогантни, много са... Вече страшаци го казват. Вече са сташаци от всякъде, да. Много е интересно. Да на на Боми ни биха казали, че се пречка. На Боми биха казали, че се пречка. Еми, а, защото Боми не е ходила на колективен спорт да може да приема авторитетите. И е, то, жена, е, това е... Ако... Да, ъм, приемането на авторитет, знанието в иерархията къде си. Ъм, умението да спазваш тая иерархия са изключително важни умения. И най-важното умение е да не мрънкаш. Даже съвсем ай, ай, скоро ням... с един друг приятел си, го говорих, който в момента е в много огромна компания, нали, нагоре, но не е най-отгоре. И, и той ми каза, че а, в неговата компания, неговото качество, вика, нито съм най-добрия в това или в това, нито е Обаче, вика, това, за което ме ценят и за което ам, наистина, че каже ли ми се нещо, няма да мрънкам, няма да се чувствам, аз пак съм пребан. Не. Ти ще изпълниш това нещо и ще тъкаш. Вие го виждате в клуба и къде си ценен, където не мрънкаш, а където не се сърдиш, където не, не тъкаш. Тогава ти ставаш ценен. Тогава ти можеш да поемеш най-гадните позиции, без да мрънкаш и това те прави супер ценен, супер по-ценен, сравнено с тези, които ако поеме гадна позиция, той ще мрънка. Ми добре, той няма да поема гадна позиция. И ти можеш да разглеждаш по два начина това. А, виж то, като мрънка, виж как добре му се получават нещата и никога не е на гадна позиция. А можеш по втори начин да го кажеш. Този човек не може да изпълнява тази позиция. Той може да изпълнява само една друга позиция, точно определена. Но Иш, той не е гъвкав. Да. Той не, не може да изпълнява всяка, не учи от всяка позиция с него трябва по-внимателно да се работи. Той не може. може да го нагробиш без да искаш. Може да така. И, и, и. Ето, това е много интересен феномен. Тоест, пичове, ако искате да напредвате в работата си, вие не трябва да мрънкате, вие трябва да уважавате това, което се изисква, колкото и да е гадно то. Във всеки шаолински филм, който гледаме, има няколко стадия и аз разбрах, защо това са архетипни стадии на, на, на влизането на един човек в нещото. Шаолинският филм какво представлява? Представлява един, който не е в нещото да влезе и да го овладее до майсторско ниво. И да бъде от много висока класа в това нещо. Като влизането в комили клуба. Като влизане. Еми, то всяко в живота ги има тези стъпки. Шаолинския филм имаш, където на някакъв келеш американец му стъкнало да ходи да става Шаулински монах, защото иска много съби. И ам, шефа на стира Шаолин и не го приема моментално оставя го там да видим дали наистина иска той или просто му е хрумнало не иска. И той седи един ден в пек, втори ден валисняк, лесняк трети ден слана, попарва житото и така нататък. И той седи ден след ден седи и доказва, че иска първото нещо. След това влиза. Започва на най-гадните позиции. И дори в Карате Кит, примерно новата версия, той го караше а, хиляда пъти да си поставя пълтот да го вземе, mm -hmm. да го поставя, да го вземе, да го поставя, да го вземе. И кележчето, това е, какво ще ми помогне така да се бия? Спокойно, нали? Ще разбереш с времето. И, и всъщност, а, преминавайки през тези стадии, стигаш до стадия първо, в който знаеш, че имаш какво да учиш много. И това е много напреднал стадий. Защото всеки, като дойде на Open Mike или в Шаулинския манастир, той мисли, че две неща, като научи, вече е голямата рада. Или пък в Open Mike още повече си мислят, че са дошли завършени комедианти. Можете да гледате Open Mike ни и да видите откъде са тръгнали всичките ни наши комедианти. От какво ниво и през какво се минава и до какво ниво са в момента стигнали. 10 години да видите един от топо майка, който да е резидент. Или си да, 5? Да, 5. да, да не? И сега, е толкова помна, когато се излагаше и нямаше един смях се сега разбива в зала едно. излагаше не е хубава дума, защото излагаше, те си мислят, <към> примерно, опан майкарите си мислят, че като бъде свален или че като нещо лошо имаме ние към тях или са се изложили. Не, не си се изложил, ти си направил нещо яко, но си на стадий, в който публиката и е тъпо и иска да продължим напред по някакъв начин и ти е дава червен картон. Ти трябва да уважаваш публиката. Ето е това уважение към нещата също се учи. И ти трябва да уважаваш тази публика, защото тя не е там. Ти не и плащаш, ти не и даваш нищо и ако ти съкваш, трябва да можеш да уважиш нейното желание да продължи нататък и да те махнат. Да, а... да се замислиш, нали? Да го приемеш като възможност за нещо градивно. Защо, еди, кой си, а, примерно, беше по-добър от мен? Какво аз мога да направя, че да съм по-забавен? Какво да работя? Ако това не стане следващия път, после следващия път, има хора, които ние никога не връщат. В смисъл, това, че няколко пъти са ти вдигнали червен картон, не означава, че не можеш да идваш всеки път, но по майки да се пробваш абсолютно всеки път. И да. за мен е най големият пример. Значи. Аз Имам, да. го работя от а, вече 11 години и а, мислих, че от определен брой от определено време на там, опитвайки и не ставайки, може би, няма как да стане. И Стоян ми беше примера за това, че опитваше адски дълго време, но явно не опитваше истински с цялото си същество. И в един момент просто се стегна и за няколко месеца напредна повече, отколкото за няколко години преди това. А може да има ония аха момент. Примерно, аз си го спомням, това го имаше, когато бях малки, карах шофьорски крусви за първи път. Значи, сигурно, на, не помня, на половината от, шофьорско, от кормуването ми, бях много зле. Аз имах чувството, че като влезна в колата, аз въобще не мога да оправям. И изведнъж нещо стана посредата, а Абе, изведнъж тръгна, бе. Изведнъж просто викам, какво стана тук? Явно си имаш някакъв момент, за който не разбираме, който действа в нас, който ти е наистина преломен. От там нататък нещата тръгват. И, И ми, това явно. Е. А исках ти кажа нещо за това, дето говориш, нали, мъжът задължително трябва да има въобще човек, Говорим не говоря само за мъже, индивидуал, а, група в спорт, къде да се учиш на иерархия. Ми, как... може да не е спорт, не. може да е в Лули, а махалата да. може да те научи къде на това? обаче границата да бъдеш, да уважаваш повише стоящия от тебе да си незаменим да си такова, къде е границата от това да станеш един раполепен човек който няма критично мислене и остава другите да го тъпчат Както във всяко друго нещо, Защото аз съм виждал както влани... във всяко да. друго нещо, границата е, трябва да бъде усетена. Аз съм виждал хора, които са много талантливи, кадърни в фирмата. Никога не искат увеличение на заплатата. Той не вярва, че го заслужава. Никога не иска допълнително нещо опуска. Никога, отпуска. Смисъл, никога не искам увеличение. И кретено, бавно, крета. Използват го. Уважават го незамениме, но други хора, малко по-нахални, които си казват «О, сори, аз тук вече работя еди колко си време, имам нужда от еди колко си повече пари» и много по-бързо от. Код. Нахалството много често помага в кариерата на някои хора и за мен това е едно от най-несправедливите неща. Аз м просто мразя в червата си нахални и нагли хора. Това го мразя много. И нахалството помага там, където няма пряка връзка между, между горните и между дол. Защото този отгоре не е усетил гадното ти долно мръсно нахалство. Това е страшно, и... долно мръсно Ами, на Да, да, казвам ви просто. И а, когато е много голяма дистанцията, тези отгоре, те не го усещат това. Виждат го само на хартия. На хартия да, нахалството да, да и... нали? не се вижда и... И да си гнусен и долен, не се виждат такива Но неща. къде е разликата между това да си... границата между да си нахален и да си знаеш цената? Защото представи трябва да си го изучил в, цяло, в целия период. Нали, ти трябва да си го учил в махалата, трябва да си го учил в отбора, трябва да си го учил къде е границата. Разбираш ли, е, тези хора са там, за да ти покажат къде е границата. Да, и да, ти да, да, трябва да, да. да си. Не всеки учител, не всеки е такова, не всеки знае. Плюс това има и друго. Има нещо, Хората което съм... се балансираме. Аз съм го... бе. Има нещо, което също съм установил в многото години, и това нещо е, че. А... Вие мислите, че всеки иска толкова да успее, колкото вие искате. Не някои хора искат малко повече спокойствие, защото голям успех за пред хората често е свързано с а, големи лични жертви от към личен живот и от към други неща. А, много хора си мислят, че искат нещо, но не те искат само хубавата му обвивка. Но те не искат това, което е вътре в нещото. Примерно, аз на Конор Магрегър му виждам славата 20 минути, как и с колана. Не виждам всеки ден, как тренира като животно, примерно, когато ми... е роде. Примерно, нали? Да, а да речем, ако искаш в професионален спорт, ти не виждаш. Че всички професионални спортисти завиждат на момчетата, които могат да ходят да, да пюшат, да пият, да е бъдат, да правят неща. И само виждат, след като вече са успели, след като са известни, след като са богати, след като са такива и искат това нещо. Но а, Кристиано Роналдо, да речем, един от най-великите футболисти, той живота му е свързан с лишения. Неговия живот. Той не може да седи до късно даде е каквото си иска, а -а -а. да не тренира. Тренирането онзи ден, Джо Роган, слушах, дали с Луисике, дали с някой друг, и му вика, ам, да бе, разбира се, че тренировките са отвратително нещо, аз не искам никога да тренирам и не ми е яко. Обаче, бенефита, ползите след това от това трениране ги искам. Тоест, аз мислих, че Джо Роган го кефи да ходи да блъска по цял ден и да ги прави неговите не, всичките Не, не го кефи. А, а то не го кефи. Слушал съм интервю път с Роналдо, който е казва, че наистина го кефи сутринта, да е още в 6 часа на това. Еми, значи, той си е променил тотално менталитито, но той се е отказал от воденето на нормален живот. До такава степен, че... Ам... Е, тренирал двойно или тройно там. Нека феновете на Роналдо да пишат, защото малко си. За ти отказал ли от. Е, защото, не, път. Аз от... не съм виждал майка си от две години и половина. Колко хора, които обичат майка си, примерно, това нещо може да. че майка ти живее в друга държава. Е. Живее в друга държава, майка, е, сега ми, може... и аз не отивам, въпреки, че имам финансовите средства да отида до Австрия, имам възможността да си пусна отпуска и да отида до Австрия. Имам а, имам желанието да отида до там и да си посетя неща, да, които ме, съм това посещал. Е до, това е до езика. взаимоотношения. Нали, а, това е зависи от сте взаимоотношенията с, с майка ти. Как сте ги при научили? Прино, ми е казвала, че примерно а с майка си не се чуваме, но си чатим. Нали. Но, но си чатим. Това е те, тяхна начин на на, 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 комуникация. На нас не достатъчно. Ами, да, и на много хора семейството. Примерно на вас в Комери клуба, вие искате да бъдете комедианти и да бъдете добри комедианти. Едно от нещата, които сте се отказали в живота си, е да имате петък и съботи вечери, свободни с, а... Аз, с аз, обкръжение. Аз, това, а за разлика кое... от а, повечето хора, нали, е, е, повечето хора, като дойде петък, и ми идва на такова петъчно страни, о, вече е събота, мен то момент, а пък депресираното им е неделя, защото неделя след това идва понеделник и започва гадната работна седмица. На мен е най-хубавото ми време е неделя вечерта, защото знам, че понеделника ми е свободен ден, в повечето случаи ми е свободен ден и понеделник като дойде неделя и понеделника ми е едно такова спокойно, приятно, перфектно. Еми, аз в, в, пандемията разбрах от колко неща съм се отказал, защото ти не знаеш от какво си се, се отказал, защото ти ден след ден не ти се променя нищо, но година след година ти се е променило адски много. Пандемията като чукна, аз разбрах какво е нормален живот. Да пазарувам, когато другите хора пазаруват, да се прибера вкъщи, когато другите хора се, се прибраят, да изкарам кучето, когато другите хора се изкарват кучетата. Той е тотално различен ритъм на живот, тотално друго ежедневие имаш. Ама ти казваш, аз съм се отказал ма, а, викаш, от друга страна сме си говорили с тебе. Ти викаш, аз друго нещо няма да ми доставя удоволствие, защото викаш Роналдо, а, ти, ти си ми казал, аз нали, сме си говорили, иди на морето за няколко дни. Да Викаш, аз там не мога да релаксирам. Аз релаксирам, като съм в офис и върши работа. Защо? Ами това е твоето нещо. Защото така съм се осмислил, нали? Така съм се завъртял и подредил приоритети, виждания и така. Значи ти реално не си жертваш да. щастието, защото за теб е това, това Ако ми вземеш работа, е работата, субективно цялото нещо. Ако ми вземеш работа, трябва да се обеся, нали? Ами... Какво а... ще прави? Аз, аз в, в, в пандемията, нали, ти казвам, че видях другата страна, защото тогава не работихме. Uh, поне един-два месеца имах, в които да, правихме подкасти, да, административно малко, но тъй като uh, нямахме стреса да пълним шоута. Нямахме стреса да правим шоута. Така, Имахме така, стрес, имаме или пак пълно шоу. За, да. за мен беше за мен беше все едно самовълнен от едната си от работите. И uh, беше много странно. И тогава разбрах всъщност, че uh, какво е другото, виждам го другото. И виждам какво да си на почивка, примерно. Това е най-близкото, което съм имал до почивка. От а, последните десетина години. Дали, идеята ми с две думи, че дед викаме, че много хора жертват страшно много, за да постигнат някакъв успех. Истината е, че някои хора това ги кефи и не им е като жертва. Не им пука за това толкова много, не... защото други не могат да го пожертват, защото им пука за това. Аз буквално, хода, Аз като съм каза... на фитнес хода, нали, с идеята да това, не ми е кеф да съм в затворено пространство, да блъскам там някакви работи, да тако не ми е кеф. Но не хора... съм слаб, изтегнат и нацепен. Защото явно не мога да пожертвам вкуса да. на храната и, и а удобството на, на недигането по цял ден и за, за хубавата фигура, защото всеки иска. Кво? аз не искам да изглеждам да. като Кристиано Роналдо на Цепен Сплочкин, но не давам това усилие. А, не давам това Защото лишение. На тебе от храна. Е А представиш, че има човек, който обожава фитнес. Той обожава да гледа да вижда, да, да, да прави неща, да, има... това, да... на него ще има много по-лесно. е един такъв човек. На него има но... много по-лесно. Но, но се оказа, че много по-малко са, отколкото ги мислим. Защото аз мислих, че а, Джо Роган го мислих за точно такъв човек. А, а, в този то подкаст той разказа, че за него е отвратително но, ам, гадна работа всеки дневния фитнес и работи. А, аз ви е... гарантирам, че няма такъв, където го обича постоянно. В <coughs> смисъл, над 50% не го обичаш и го правиш просто, защото трябва да го направиш и е дисциплина. И... Това е. Много хора казват, примерно, я дам личен пример, много хора ще кажат, о, ба, човек, много ми е трудно да учи английски или някакъв чуш език, много време трябва, то ти трябва да учиш постоянство, трябва да преговаряш, трябва да четеш, ако искаш най език, ти трябва да Опровергам го тотално. За мен няма по-лесно нещо да чета. И поради една единствена причина, защото аз обожавам. На мен аз обожавам да гледам сега да чета граматика, да уча, да, да чета книги на чужди езици. Ради. За мен няма по-лесно нещо от един чуж език. Няма по-лесно. И слава Богу, че сме така хората че за един едно е любимо, друго е гадно, за друг друго. И слава Богу, всъщност, благодарение на това ние можем да изграждаме общества. Да. В противен случай, ако всички имахме абсолютно еднаквите желания, еднаквите способности, еднаквите е, е да. а, мотивации, ние щяхме да се конкурираме всички 7-8 милиарда вече всички хора да сме за доктори. едно нещо. И всички други неща ще да си е батмайк. За мен от китарата по-трудно нещо няма. А акорди да изсвириш е емо, не е така, той свири. А за мен не мога да фана два акорда нормално. Много хора обиждат човек, който не работи, лао, работа на 30-40 години примерно. Защо обиждат хората, които не работят вау работа? Защо трябва да бъде обиден? работа? Еми вау работа е, или... е менеджер в банка. Или де да знам какво е вау работа. <сълтане>, или или... в IT да. компания, да компания да някакъв висок менеджер. Да. И защо? Нали? Ти трябва да оцениш човека, който по такъв начин си е подредил живота, че в момента кара камион с букулка, да речем. Това, този човек ти трябва да го оцениш супер много, защото в противен случай ти, менеджер на банка или на IT компания, ще да бъдеш заринат с букук в твоята улица. Е, ако го няма този човек, ти трябва да оцениш човека, който работи в Тец две Марица изтук, и става сутринта Не. в 5 и хваща автобуса от Стара загора и отива в Теца, защото менеджер е на банка, ти имаш ток в дома си и в банката си да я менажираш. А нали, даже аз имах една шега, точно това, че там, като говоря за инфуенсери, да, че трябва да обичаш работа си и казвам, нали, едно от нещата беше, че има хора, които не само не си харесват работата. си, нали, има хора, които не си харесват работата. Не мога да убедиш, че един да, Буклуджия, който сутринта ходи чисти кенефи, наистина това му е мечтаната работа. Но фактът, че го прави, трябва наистина това си прав, трябва да го уважаваш. Трябва да го уважаваш това нещо. И факта, че го прави и че е взел решения в живота си, които са довели до това, ти трябва да уважиш неговите решения. Какви може да са били, че не му се е холо да, да надаскало и да учи и да не си губи времето тогава, а, а да, да зарибява мацки, примерно, през това време. Или да играе футбол а през може това да време. Е тежък То живот. Може, може. може, може. Но, но а, примерно, ако си е пропилял, както често казваме, пропилял си е годините и нищо не е постигнал. Защо пропилял, бе майка му, да еба? Има една друга сентенция, която е, че младостта е прахосана при младите, а пък мъдростта е прахосана при старите. А, какво означава Или както това? Както баба ми викше, че ако младите знаеха, а в старите можеха. Че младостта а, не е оползотворена. Ми точно при те определени като неуспели хора, тя е най-добре оползотворена много често, тази младост. Защото кога ще пия, кога ще заребявам мацки, кога ще а, ходя игра в футбол, стана 80 години ли? Не мога да го направя като млад, но това е един кредит, който вземаш от бъдещето. Пасмо ми ти кажа: пак има някаква граница, която всеки сам си определя за себе си, защото един човек, който а има много хора, съм сигурен, които съжаляват. Аз познавам такива хора, които като е, аз едно време бях, нали, сваляча, ходих партията и в момента нямам, нали, глем ги моите приятели са уредиха с готини професии, имат си семейства, аз съм някакъв несредник, нали. И могу го и това обратно. Ама това, това чакай сега, ти не си умрел, ти се още мога да направиш нещо по този въпрос. Можеш да, да се дигнеш едно, две, три стъпала нагоре. Зависи, не при всеки Еми, е, не значи, при всеки е възможно. Е, ама, биш, бе, ако го искаш, възможно, ако не го искаш, не е възможно. Е, това е. И като каже, емо, ако го иска. Това означава да го искаш наистина. Не да отидеш в Шаолин и той да ти каже: Ми не може. И ти е: бед се в газато. Значи ти не го искаш. Но ако искаш в, в себе си до, до дупка да бъдеш в Шаолин, ти ще дадеш целия си живот и самия стремеж за това. Нищо, че няма да ти отворят. Целият ти живот ще мине и няма да те допуснат. Ти няма да бъдеш допуснат вътре. Но ти ще го отдадеш и ще бъдеш доволен, че си опитал, че си дал всичко от себе си. И най-накрая ще разбереш, нещо има явно, което не метко, е но аз се радвам, че дадах всичко от себе си и пробвах до крайен предел дали мога да вляза в Шаолин. А, Разбираш ли е разликата? А не. А пробваш един час, отиваш, е, искам вътре, не може. Е, духайте тогава, пе, раз, тя не ма опуснаха, и другите му опуснаха в техния да момент. си при Чаолин, накрая си разбрал, че дал си всичко от себе си, но не си за Шаолин. И се оказва, че е, всъщност Шаолин не е било твоето место. И ако не си бил губил времето, само да, да вършиш, не си бил губил времето да стоиш да чакаш пред Чаолин, да разбереш, че не ставаш, можел да направиш нещо друго, което ти е всъщност истинската страща. Ще... Ако ти а... определиш времето, което си загубил, като загубено време, ти не си го искал достатъчно. Не само е б... Ти не си го искал достатъчно. Аз исках да бъда баскетболист и а, толкова много исках. Три продължаваше... години от живота ми, три години са много време. Там пречал ли години, години. Ако беше 10 години отдал, Ай ми, значи а... толкова е трябвало, за да стигне до тази. Значи, тези три години от живота ми, аз съм ги хвърлил. И там са изхвърлени дни от най-силните и формиращите години. Аз съм искал да бъда баскетболист, но съм бил много глупав за да разбера за половин година или за една година или за две години, че не става ми, че няма да бъда. Трябва ли са ми три години? Три и нещо години. Ам... Бил съм допуснат в Старозагорския баскетболен Шаолин. Дезел се нарече. Ам... Бях добър за нашите възрастови групи бяха okay. и, окей и всъщност всичко това ме е залъгвало още малко да пробвам още малко да пробвам още малко да пробвам и след 3 години наи съм разбрал че няма да съм аз или че не го искам достатъчно също е възможно Добре, така е. може би пък аз съм могъл да бъда един посредствен играч във втора лига баскетболна в България ако но си аз си бил съм къ... искал Майкъл Джордан да стана. ако ставам... си бил като Стоян, Стоян Моше на третата година да си каже аз не ставам за стендъп и да спре но да. ти викаш, остана още и дръпна представи си тия щяло да дръпнеш и... ами аз и ти да казвам да със сигурност, че за бе баскетболна група аз съм щял да ставам със сигурност, но не съм го искал достатъчно баскетбола, за да, се, за да съм окей okay с бе баскетболна група в България. Аз съм искал NBA да бъда и Майкъл Джордан и не знам си кой, което за мен, за моите физически данни е абсолютно невъзможно. Има да, ли, да, бе, поли, има пак ли си в усилия да, има Блай ли, ли по-низки да стигнеш До тази си има по-низки от мен, да. А, ако те бяха so. си казали по същия начин, аз а, Ама чакай, бе, ви, човек, да не... височината, какво общо има в случая? Ники мисли, че one factor thing е всяко нещо. Ники мисли, не, че баскетболът баскетбол е one не, factor. Не, казвам, че това е нещо, което ти е дадено. Ти се родил с тази височина. Скила вече от нататък ти работиш върху него. Да, ма ти скила... имаш един таван на скила, човек, който може да стигнеш. Той е стигнал на трета да, година, до има да няма да стане ама професионален Ама височината се вижда, скила не се вижда. Скила, за да ти да си висок и да не може да играеш баскетбол. Да, да, но го С... развиваш, ма той и стоян може да не може да е ма забавен. Развиваш, ама ама Значи ето това е на децата, дет много ги обичат и им казват, че всичко могат. <laughs> Чули, бе. Но, льо -льо. А, е, това е, че не, не могат всичко не могат всичко. Крис Рок има един бит, където казва ти можеш, може би, две неща, да, бе. не всичко. И баскетбола пък изисква ти да имаш 90 различни топ качества на целия свят най-добър в 90 работи, точно определени. Ами ти преди малко каза, ето, а не в едно ти преди малко каза, стоян го, за да си комедиант, искаш пак трати да сигурно 90 качества, за да си добър комедиант. Стоян казва, че в един момент аз бях сигурен, то човек явно може би не е за него. Ето остана и дръпна. Откъде знаеш, че те качества няма да ги развиеш? И дръпна и в момента не е още рези не казвам, да е Може никога да, да, видим дали стан... да ще стане Но рези. казвам, той направи изведнъж нещо, което не очаквам, но направи някакъв прогрес. Да, и в, няма в, ли в неговото... Няма спортисти, които са правили следиш? Няма, в неговото... И има, разбира се. Няма, няма явно такива неща, които явно да ти покажат. Когато аз нямам тази бърза координация между очи, мисъл и, ам, и, ам, и движения, това ти е ясна индикация, че ти ще бъдеш по-слаб от друг, който я е, има тази координация. А, как Спорта, разбираме дали координацията един... не е нещо, което може да го тренираш и просто не си ти а, можеш, като го тренираш ти можеш и не става. И виждаш кой как ам, бързан. А как, а, Ти искаш да кажеш, че всеки на този свят може да скочи като Стевка Костадинова. Не, искам да кажа, че никой... Ако достатъчно не, тренира. Искам да кажа, че за разлика от физическите данни, които ги виждаш, колко е дебел, колко му е дълга ръката, колко е висок, скила е нещо, което ти не го знаеш. И освен ако наистина не тестваш до последно да видиш докъде можеш да го развиеш, ти не знаеш. Точно за това така говорим, е. защото ти говориш. Това е. Правиш нещо и после казваш, ей, загуби си времето, а, не, аз не ка... си губиш не. времето. Аз да. казвам за Иван, той вика, аз казвам, а физи... ти казваш, нямах ги физическите данни. Аз ти казах. Ама от него ти... е три години У... да го разберете. И след това а, аз не си, не си, не си го е казал след... веднага. комедиантът това... също можеше на третата година да, Виж... да кажа, аз нямам физи... След това данните дори за се, по... след, това дори се Добре, след това дори се поправих в изказването си. След това дори се поправих в изказването си и казах, не съм го искал баскетбола до толкова, че да. Само okay, Окей с Б- група български баскетбол. И аз съм искал NBA номер едно, и което, което нямаше как да стане, Ники. Което след три години работа, ти знаеш, Добре, че няма би. как да станеш много едно. Аз специално с спорта не съм толкова запознат. Предполагам, имало някакви хора, които са тренирали много, много, много. Никак, всичко. Музиката, не, се спорта, човек. музиката се учи. Музиката се учи. Гласът, ти го подобряваш. А за Майкъл Джордан не се говореше, че всички са го рязали там в гимназията или такова, че няма да чакай. Между всички са го рязали и просто не са го пиквали първи. Не знам, да, не знам. Има огромна Аз разлика. Говоря, защото че съм чул нещо. Той е навсякъде влязал, както виждаш. Т.е. Е не всички са го okay. отрязали. Той е драфтнат, не на първо място. Нали? А, той е взет, не в най-добрия отбор. И, и, и всичко е вървяло. Плюс това, Майкъл Джордан не става шампион първата година, не става шампион втората година. И, има път, който извървява през цялото време и който са построили целият отбор и така нататък. Майкъл Джордан е изкарал голям късмет с един от най-големите таланти в света и с ам, една от най-големите работетики на света. Тоест, той всичко е събрал плюс огромен късмет. Да, късмета си е важен. Но също е важно да опиташ това. Е. Ако нещо те вълнува, опитваш, за да го няма после какво ще да бъде. Защото има ли го какво ще да бъде, е факт, тогава, си, тогава а, вече ама, си много пребан. Опитваш също има два вида. Аз обичах, много обичах компютърни игри. Имаш два типа хора, които играят компютърни игри. Имаш единия пич, който пробва всяка игра, кефи го, играе кампанията, почва нова игра. Имаш пича, който играе само една единствена игра в целия си живот, само с една единствена раса. Само специализира в едно нещо на тая игра. И го развива до такава степен, че наистина става да си е бе майката. И от, отново, от ли е то, отново може да не стане. Отново може да не стане. Но. но... Емо. С закъснител беше. С закъснител. <laughs> така, много пикна е на една репличка. Ам... И аз го това за това. Така, но... Ам... А, боми, примерно, за Warcraft не може да проуме, че един добър undead той почти не играе орк, почти не играе хюман, почти не ги познавате, не може, не го умее, не може защото той си е развил скиловете до така степен и тренира до така степен сънде, че а, не може да си губи времето и да се разсейва и да си разваля скиловете с... Не, не, нищо да казвам, слушам. В, в, футбола колко души знаеш, които са той е най-добрия вратар, но и най-добрия нападател. Ти от дете хващаш едното почваш да тренираш. То не е футбол. Той е вратар. Не е избрал всички позиции на футболиста. Нападателя е най-желаната позиция от всяко дете, защото ще получиш най Дава славата, дава парите, дава всичко. Обаче някои деца явно като малко разбира, че няма да бъде най-добрият нападател но може да бъде най-добрия. Тук за... идва добрия треньор, защото той, ако го види това и, и му го, и го насочи, защото дете само нема се осъзнае, аз не съм добър нападател, да ще на врата, това треньора трябва да го види и да. А представи да си какъв удар трябва да ти е по егото. Еми, ще бъде човек. Ще ти няма да бъдеш. Ще бъде, а... но това са хубави удари, защото каляват. А реално за един отбор за крайни резултати, един добър защитник може да е много ключов. Аз примерно исках на баскетбол да съм гарт или център, но бях крило и исках гард или център. Обаче гледаш как всеки гард е малко по-бърз, нали, по-техничен от теб. Въпреки, че ти тренираш повече, да речем. Всеки много добър гард, говорим. Виждаш как всеки център е малко по-мощен, по-здрав, по-висок, по, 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 по такъв от теб. И разбираш, че крило ти е правилната позиция. Но може да си гадно, арогантно копаленце и да кажеш, не, аз ще бъда на другата позиция. А, а какво правим, защото преди малкото идеята ми беше това. Я се опитвах да достигна до това, че много хора по някаква причина Емо, имат да тръгваш скоро. Са, да, да. По някаква причина имат а, грешна или нереалистична представа. Не какво могат, а какво искат. И той е решил, че това нещо го иска и почва да драпа, а реално това не е неговото нещо. И той си внушава, че го иска, и обществото му налага, че той е загубеняк, ако се откаже. Не той е. сам си го налага, това никой не а, му ами, го налага. Окей, а <към> много хора под влияние на родители, ти не знаеш, особено. Е, Айде като си на 30-40-50 години и си много добре осъзнат какво искаш, но като си малък. Ама то за това знаеш, си малък и за това са тия години. Брат. Често не се разбираме. Да се луташ. Често не се Ово, разбираме. Едно в... да се два месеца в нещо, друга да си проплеж. Не, не няма не такова разбираме. нещо като пропиляване. Често не се разбираме в подкаста и файловете много често не ме разбират, защото аз хващам един нюанс от думата и си го харесвам и използвам една и съща дума, но аз използвам само един нюанс от тази дума. Сега използваме думата искам. Думата искам е широк понятие. За да го стесним трябва да разберем какво казваме ние с думата искам. Искам означава ли готов съм да не успея, готов съм да загубя 10 години, 15 години от живота си, готов съм да имам на небогат живот, неуспешен живот, в това, което съм тръгнал да го правя, да не е моето нещо, да нямам скиловете за него. И въпреки това ще бъда доволен, че се опитвам. Това ли означава искам? Или искам означава искам най-бляскавото в това нещо, най-показното, това, което парите, славата и хората нали, го виждат. Това искам от него. А при нас много често, като деца, какъв искам да стана, е свързано именно с това колко пари искам да печеля. Е, най-високото. Колко искам да ми е реномето в, в а, Махалата или в цяла България или в целия свят. И това означава, че го искам. Защо? Защото аз искам реномето, славата и е парите от а това нещо. това искат да стават много често полицаи, защото гледат филми полицаи, колко и те гледат това. Те не гледат, а, не знаят полицаи наистина реално какво прави, какви глупости се занимава и през какви простоти трябва да мине всеки един негов работен ден. Но идеята ми е, че ти, а, а, това, е което шото, го брат говорите, ти... да знаеш какво искаш, това е много осъзнат вече момент в живота, в който наистина си казваш, на аз не искам, Еди коя си просто устрото на нещата, да. аз не знам, да. ти тук на... се стига, като правиш неща, дето не знаеш какво правиш точно. А, може би, като опитваш много работи. Точно, а, трябва да, да минеш. Да си, ема един човек, е той наистина е а, готов, а, той има скил да бъде много добър музикант. Вътрешно Добре. го харесва това. Но бащата му е казва, ти трябва да бъдеш IT програми, защото там са парите. И той ги вижда нещата и в един момент почва да си внушава, а бе, наистина, музикант къща не храни, това са ми някакви увлечения, хобита, но астра и години ред се опитва да бъде там, дали адвокат, дали счетоводител, пропилява се го <към> живота. В един момент казва, бас го на 40 години, ще пробвам на 50 да бъда музикант. Така. така и, и тук аз ти То казах ста? думата искам той не е искал достатъчно. Еми, не го гост... Аз... Си казвах, е, е, може... винаги съм искал да бъда стендъп. Ама да не чакай сега, той е може да го направи. Много 29 годишна възраст, аз не съм Представи го искал си, достатъчно родителите да Родителите прекалено много и социума ти казва, това не е окей. Okay. Ма разбира се, че ще ти казват. Ма нали това е тяхната е, работа, те да те спират от Няма... Многокр... многобройните неща, които около теб се въртят. Ма аз съм искал и певец за тебе, да бъдат. За тебе Шо успешен, примерно, музикант в твой пример да го използваме, означава да си почна да го правиш от 20 годишен и това да ти е така, ти е минал живот. Защото, може би, реалността е такава, че много по-трудно ще навлезеш в някой. Примерно, един Ма, актьор, няма. Да кажем, един актьор, порък, който а, има опит примерно 10 години и е направил връзките, познава с трешора, ще има много по-лесно вече да си покаже таланта, отколкото нали, на 50 могат да вземат за някаква роля. Връщам ви обратно. добре. Брат. Морган Фриман брат. супер късно е станал актьор. Да, има такива, има такива. Има, но, но, има много, много такива. Но... Вражен е резултата, че има, ти е, може, но... 30 години може да си чистач. Пет години може да си музикант и да си. Много е лесно да изглежда на добре. Има неща, които е така. наистина си имат срок на годност. Спорта, да. Физическите Спорта, неща имат певицата наистина. Трябва да изглежда добре, тя трябва да е млада, мацка, Нали? има изключения, но като цяло Такова. Uh, имат срок на годности и така нататък. Но другото, което ники не можем да се разберем с теб, е дефиницията на думата искам. Ти използваш друго значение, да, аз да. използвам друго значение. Ти използваш малко по-към прещявка ам, този а, такова, Аз използвам по-към готов съм да ми се ебе майката и нищо да не стане от него. Толкова много го искам това нещо, че съм готов да направя този залог. Това е като да влизаш в едно казино. Има два, два типа хора, които влизат в казино. Ние сега с петя кюпова да, аз казвам, влязохме в казиното. Да. Аз влязах в казиното, извадих парите и ги сложих на масата. С ясната, ясното знание, че най-вероятно тези пари ще бъдат загубени. С ясното знание, че аз рискувам в една неравна игра казиното е с предимство над мен, ако завъртя достатъчно много врътки, със сигурност ще загубя. Ако завъртя малко врътки, има шанс да остана на печалба, защото има отклонение от очакваната стойност. Аз влизам с ясното това знание. Мога да загубя тези пари. Очакваната ми стойност, ако заложа 36 пъти 100 лева на рулетка, очакваното ми след 36 пъти залагане на 100 лева е да имам 0 лева в джоба си. Но ако завъртя един път рулетката няма да имам нула, или ще да. имам нула, или ще имам доста голяма сума. Ти говориш за осъзнато искане и готовност да пожертваш много неща от себе си. Аз говоря за малко това, което е в реалността много често, когато хората са си внушили, че искат нещо, толкова в една връзка. Има хора, които са в 10 години в трудна връзка и си казват, аз трябва да се боря. Не, те са си внушили, че това е правилният човек за тях и трябва да се борят. Истината е, че ако те си кажат, наистина, може би направихме грешка. Не сме един за друг. Ще е по-добре всеки да потърси. Нали, пътя? Може би, това, това, ще се се това, ще се случи в даден момент. Това ще се случи в даден момент. О, някой път не се случва. Някой път се... умират емо си така стат на 60 Знаеш, години. Защо? Не верно, човек. брат. Знаеш прат, защо, Куп други работи през това Има време. Чакай, чакай, чака връзки... само да му кажа. Знаеш ли защо, Ники? Защото те не искат достатъчно силно другото нещо. Те само казват, че го искат. Да. Тя казва, че не иска да а, живее в стрес. Примерно една жена, която живее в стрес. Казва, че не иска да живее ако в. Стрес, е внушив, ако... Но то не е само готова, това. Тук го има да, и зоната не е готова, на комфорта. Го има също не е така. готова да мине през тази зона на некомфорта. Не е готова да рискува да остаре и да умре сама. Не е готова да й вземат детето. Не е готова да а, загуби дома си. Не е готова да. А, да се мъчи да работи по-ниско платена работа и по... Тя не е готова на всичките ако, те неща. Ако... Не е готова на срама, който ще бъде а, от обществото, ако, ако че... Някой човек си е внушил, успеш. че... Той други партньор ми е пълен тапак, обаче това е... Внушил съм си, че аз по-добро от това няма да намеря. Реално, аз съм си внушил, че ако го оставя, всеки следващ че е по-зле от него и, и така. И, знаеш ли какво? А, реалността може да не е Въз... такава. А, но може и да е такава. Знаеш колко хора, и ти ли си. ти внушава... готов да вземеш този риск? Когато аз поставя 100 лева на числото 35 в казиното, аз съм готов и съм поел този риск. И това е глупав риск, защото аз най-вероятно ще ги загубя. Искаш да ми казваш, но че ти този в... риск съм го поел. Когато аз съм инвестирал. Еди си колко пари в едно начинание в България, което всички казваха, че е невъзможно, аз тези пари съм ги отписал. Аз това време, което съм го изхъбил, ти знаеш колко години сме били неуспешни, да. това време съм го отписал, тези пари съм ги отписал. Моя си живот, нали в тези години, последни мои силни години, съм ги отписал и така нататък. Мой възможности да се преквалифицирам и да направя нещо друго след в бъдеще, вече също го отписвам, защото на тази възраст, на която сме, преквалифициране вече не вярвам, че мога много-много. Тоест, аз съм отписал всички тези неща, Рискувал съм пари, които с теб сме си говорили, че да речем им не са били готови да си продадат апартаментите в центъра на София и да живеят без апартаменти и да, и да ги рискуват. Защото са ги имали те пари, които аз съм такъв примерно, но не са готови да ги, да ги похарчат, да ги хвърлят на една карта, която не е само... А, тя не е 50-50. Тя е много под 50-50. И този риск ти го имаш във всяко нещо. Дали ако, ако напусна мъжа си, няма да съм по-нещастна. Имаш го риска. Може би ще си по-нещастна. Може би ще си супер по-щастлива. А има хора, които има хора, които наистина имат много ниско самочувствие и не вярват. Ти специално си интервюирал хора. Срещал си с хора, които съм сигурен, че си е виждал, които имат потенциал, но не вярват в себе си не вярват. И той за това не иска достатъчно. Той за това не иска правилните работи, Ама защото няма самочувствие. Вярата е, самочувствието и самочувствието да идват с опита, ки Не може от самото начало да си кажеш, ами аз не стана, защото не си вярвам. Емо, има хора, виждал съм, които наистина имат качества, обаче заради тъпи родители, заради тъпи общества, приятели, които си им да, дават трябва самата... малко или няма да го превъзмогнеш това, защото да... на теб ниското самочувствие ти е зоната на комфорт. Ти се чувстваш комфортно да не се подлагаш на стрес, жени, който ще ти. Има емо, жени във връзки, тя е красива, тя е почарна, тя е такова така. Тя обаче, наистина, онията пак и родителите всички са внушили, че тя е по добро от него няма да намери. За да дадем дадем на Ники много нещо, което казва, трябва към. да сложим екстремни примери. Екстремният пример е искам да съм програмист, много го искам. Ама съм роден в Сомалия, в бедно семейство в Гетото, най-вероятно няма, да да. най най няма да стана програмист. Най-вероятно няма да стана програмист. Но, Но имаше един има Сумалия, някои, който стана холивудски актьор от филма там, стана. Има някои, вец, да. които са станали програмисти да. от там. Да. Но смятайте, колко повече са го искали, колко повече за са имали късмета, са имали са... и, и са имали късмета. Yeah. Защото аз какво ти казах: аз ти казах, че поемаме риск с всяко нещо. Правенето на комери клуба в България е залагане на огромна сума пари, време и живот. И не само моя живот, а и на близките ми, а на Боми Визирам, на Румбата и така, на една несигурна карта. И вратваш рулетката, и 5-6 години по-късно излиза числото, дали си спечелил или си загубил. И, а, и този риск, той е свързан с много, много други рискове. И всяко нещо в живота ти крие големи рискове, и обещание за печалба. Комеди клуба не криеше големи обещания за печалба, защото то не може като, един програм... като една компания за програмиране да очаквам и печалби. Примерно, тенко, заплата. Тенко от Sideground, да речем, колкото неговия бизнес му обещава печалба, и Комери клуба, колкото ми обеща, Обещанието за печалба е брутално неравностойно, а шансовете за успех на Тенко от Сайдгранд са много по-големи, отколкото на Иван в това начинание. То аз залагам на много по-несигурно. Да, ма забараш и другия фактор. Тенко от Сайдгранд, аз не го знам и хората май не го знаят. Да. А ти? Добре, значи, ние а, получаваме ага. пляскането на хората да. и експожера. А... Зависи, да, какво ти е наистина такова. Има хора, които. Да. И а, този залог всеки, всеки един от нас го прави. И тъпото е, че го правим несъзнателно като малки. И ние не знаем дали а, да е беш мацки и да заребяваш е по-ценно от да имаш шестици, да имаш знания. Не го знаеш като дете. Казват ти винаги, че е по-ценно да имаш знания и да градиш за бъдещето ти. Но това е защото гледаме резултатите след време. А, а ти си изтеглил кредита на свободното време, си го изтеглил в детството си. Да си ебееш, да, да правиш неща. И има шанс по този начин да изградиш по-стойностни неща. Това като на Луис Кешегата око... за Бококчията и то с три магистра. Кой е по-умния? Да 50-годишния Букукче или там 21 колко годишният с три образования. 50 годишният, защото е живял много повече работи, има много а, повече опит. Опита е, е най-важното нещо. Факта, е, че е казал като щега не означава, че е вярно. Ама защото, защото Иване, емо, познавам хора които са на 60 години. Така. Толкова инфантилни, толкова това, че са живяли ама... много и са били... Това колко си дърт и какво... Чакай, каков... чакай, не говориме. Чакай. Живял, живял, много не значи да си правя едно и също нещо, примерно цял живот да си пей сърце, да пееш значи, и да това, ходиш по като малък си е бал и си правил всичко и си такова, не означава, че къснеш на 60 години, вече си много мъдър и знаеш нещата. Не, ама ако си чакай... правил много неща, не, не само това. Ти си правил много работи и още да си тъпи за това да продължаш да правиш глупости. И някои ако, си правиш не... ще... но... ако правиш едно и също, най-вероятно си тъп, да. Има един много, много як разказ, много ми е любим, често го цитирам. Разказа е следния. Събират се четири двойки на една маса и си говорят възрастни, вече помняли, помадряли, видяли целия си живот към края на живота си са. И си казват, абе, много бяхме глупави с теб. защото като млади се хванахме аз с теб, и така си извървяхме живота. Сега щяхме да сме толкова по-щастливи, ако ти беше със Семо, а аз бях с него. Много по-правилно ще ще да бъде. Го Ето го, виж тук, за, заради това, което стана, заради това, което Много по-правилно. Виждаш ли, ти трябваше с Семо и ти, да бе, трябваше верно с Семо. Пък си погубихме тук, заедно си живяхме. А пък ти, Ване, трябваше с пешно, нали, така по-хубаво ще да ви се наредят нещата. Така. И от съседната маса седи един мадрец и ги слуша. И идва при тях и им казва, слушайте какво. Аз имам вълшебната сила, да ви върна от, отзад в младостта си, за да поправите тези грешки и Ники да се хване с Емо, а Иван да се хване с Пешо. Що сме гей двойки тук? Слушай сега. Що не? И, Ела. и, а, и, и те, е, това е невероятно, нали, толкова е яко. Това е след вълшебната пръчица. И След <сълт> моята и, този, <сълт> и този ги връща в миналото. Връща ги в момента на решението те имат знанието вече и могат да поправят всички грешки. И седат и си казват сега след 60 години ще ми е много по-хубаво със емо. Но това е чак след 60 години врата. Пък сега в тази младост как хубаво си, Иван си прекарахме и как хубаво и си правихме и грешки и, и си пропиляхме времето и така. И най-накрая всичките те, Вземат отново същото решение което са направили. Отново си пропиляват шанса, отново избират човека, който след 60 години не е правилният човек mm -hmm. за тях и така нататък. И целият ти е всъщност една приказка. Не, тя не е, приказка, размишление. Ве, е размишление. Приказката е размишление. Въпросът е, че ти си... Буквално, ако... Приказката е размишление, буквално... което ние само вземаме съжалението ми след 60 години, но радостта ми 60 години по-рано, по ние не я слагаме в уравнението. Да. А, тоест радостта ми, че аз ще си пропилея времето, ще играя в футбол, ще правя неща, залагайки, нали? залагайки го това, защото ти, ти, отново ти не го пропиляваш, ти го залагаш. И този залог може да се окаже грешен, но може да се окаже и правилен. Защото на Кристиано Роналдо залога да си пропиляе времето от учене да играе в футбол, се оказа пък правилен. Не. Буквално не мога да си представя, че има човек, който е примерно 60 години и казва, е, как си проплях едно времето, наркотици, жени работи, в момента съм на улицата, нямам нищо, а, а моите приятели имаха професия, аз бях кадерен, обаче си го проплях. Ако той човек го върне, той ще каже, а, бе, аз ще бъда успешен след години, дай пак да почна с наркотиците и жените. Ами всеки един. Ти, значи, ти, ако, ако те върна, каза... ти си същия човек, да ти току-що Ники, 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 каза, че всеки човек наркоман. В секундата, в която разбере, че прави глупост, спира на наркотиците не, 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 и никога повече по вече, обаче не се вече връща. Е зависим психически и физически. Така. Връщам те във времето, когато ги нямаш тези... Какво неща? имаме? Имаме човек наркоман, който изживява това нещо, радостта от наркотиците и болката от наркотиците и пропиляването О, на добре, всички бе. възможности. Имаме този човек, някой му помага той да се откъсне от тази среда. И този човек, ти нямаш представа колко често той се завръща към теб. Да, защото среда. вече той е физически и психически свързан. Аз ти говоря, ако върнем времето назад. Ай сега, ако те върна тебе времето назад, ще почнеш 3 години да изхъбиш цъкайки баскетбол, имайки твоето знание. Да, да, да се бориш да станеш баскетболист. Да, защото му е помогнало да е тук. Имайки в момента. моето сегашно, сегашно желание се... да съм по-напред. Си казвам, не няма да го цъкам, а, но имайки онази радост, която съм изпитвал от тогава, от това да съм one of the guys, да, ши, нататък, си, cycling, цъкаш ще цъкам. За удоволствие да, за неудоволствие да. За удоволствие ще цъкаш, но няма да имаш те професионални амбиции. Няма а, да, ме... да имаш те професионални амбиции, повярвай ми. Е, е, няма, като знам, че е, като не като знаеш, няма. именно. Ама... Ники, ти правиш ли си Защото неща... Преди малко даде пример, те хора... Чакай, ли си неща, дето не искаш, като си бил между 20 и 30, примерно? А, да като правиш. работа... Да, работи ли си неща, и ти си кажеш, това бати тъпото не искам <сък> да го работя, искам нещо друго. Еми, да. Така, според тебе, ако се върнеш сега назад и знаеш къде си ти грешките, защото вече си минал тоя път, знаеш къде си объркал, би ли променил нещо? О, задължително. И мислиш, че абсолютно ще бъдеш... Абсолютно всичко, да, ще промена. Мислиш, че ще бъдеш да. съвсем друг човек след това нещо, така ли? Разбира се, ще му направи друг човек. Ако сега със съзнанието си се върна в някакъв момент, абсолютно всичко ще го промена. Yes, Добре, не смяташ ли, че ти в момента си под точно на тия грешни решения? Да да, си, да, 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 да. аз съм на родители на, грешни, на Аз съм плод, да, на на грешните грешни. решения. Да, съответно, много ясно. Аз ако, а, примерно, сега се върна назад във времето, никога няма да имам връзка с момиче, което знам нещата, че са развали. Знам, че в момента знанието, които ги да имам за, за връзките, съм това... плод, на момиче. Знам, че може би чак да попадна. Връщам се в момента назад във времето. Няма да тръгна, примерно, с вяра или там, с която е. Ще... Не е гаранция, че аз няма попадна на пол. ще да слушай, да слушай, слушай, какво става? Защото, Ники, ти там не беше зависим от наркотици. Но много пъти вземаше решението. След като вече си видял и си имал знанието, ти вземаше отново старото решение. Тоест тази притча, която ти разказах току-що, тя е вярна. Защото ти имаше знанието, всички около а, нас ти го казваха. А помниш ли филма, Дето ония беше... Пичове, тръгвам а е, а е, м -а, м -а, Айде, много ми е приятно, мога да, е. да. Айде, Арба. Помниш ли, Ване, филм? Където ти викаш имаме три врати, знаем отговор не е тук, ако мога да ти ги смина, би ли си разменил а, таковата. И ти ми обясняваше тогава, как скаш филма, 21 ли беше? Абе де, един професор. Тя пи... теория има. А, тън, а, филм, ако сме гледали, то е на база ако на знаеш теория. да го завър... ами то е също това, което се опитвам да ти кажа. Знайки, ето, аз това, което я му каза, а не е гаранция, че аз няма да. Момичето, с което съм бил и съм имал кофти връзка, и ме е направил такъв, какъвто съм. Ако се върна назад във времето, ще го променя. Мога да попадна на по-лошо момиче, но знам, че със сигурност има шанс да спеста една лоша връзка. Ама забравяш, че изкушението е базирано върху желания и върху и... наслада. И върху... Изкушението е... е, желание и наслада. Баскетболът, знаеш, също на какво е бил базиран? На незнанието какво е в бъдещето на незнанието. Да, там има шанс. Стоян, защо се е борил толкова години по майка? Значи, ако Стоян дойдеше от бъдещето, Стоян му казва, никога няма да тъкаш, той може би няма си го времето. Но незнанието, че ти. Мож... Защо си стартирал комедий Куба? А... Само, защо... че аз знаех, че няма да стане Комеди Куба. А, не. И, и, имало един. един процент съмнение, че може и да стане. Може да не е може да са 10%. Ако ти, кажа, ако ти направя рулетка и ти кажа всичките, дори няма зелено, всичко е червено, и, и ти тогава да ми кажеш заложа на черно е, е такова. Но а, тогава наистина няма шанс. Но аз мога да отида да заложа на зеленото. Макар шансът ми е почти 0, но вярвам, че може да стане. Ами за това винаги се изучава чрез игра, чрез а, такива неща. Всяка наука я изучаваме. Примерно статистика изучаваме чрез игра. Защо? Защото там е по-упростен света и по-ясен. А, ти сега ми даваш рулетката и после ми даваш баскетбол. И рулетката е много по-добра за да научим един урок, защото в рулетката е много ясно, имаш 36 числа плюс 0, нали 37 числа имаш. А, шанса може да го измериш перфектно, всичко може да знаеш перфектно. Uh -huh. Докато в в живота нямаш това знание. Ти в живота няма нито едно перфектно знание, няма нито едно перфектно правило. Няма нито едно нещо, yeah. което ясно и безкрайно те ограничава. Точно така. Джордан Питърсън има много хубаво за това как ние имаме нужда от тези ограничения и от правила. И как ти ако оставиш едно дете без никакви ограничения и никакви правила, то ще стане най-отвратителният човек на света, ако въобще достигне да, да порасне. Uh, не се само унищожи преди това. Uh, така че, тук при нас ние имаме нужда от тези правила. И аз в началото тръгнах с, с това, че uh, налагането ни на една иерархия на едни правила, живението ни в една игра, като баскетбола, или, или в едно общество мини, като приятелският кръг, което пак е игра с изкуствени съществуващи правила, които ти ако ги нарушиш, ти си изключен от това общество. Mm -hmm. а, това ни научава да, да живеем живота по-добре, да, да, да научим живота, учейки го от една изкуствена ситуация. Отбора е изкуствено no. образование, което и, и фирмата, всичко, компанията, Comedy Club е едно изкуствено образование, което ни позволява в ясните правила, ясната структура и ясните неща да създадем нещо по-голямо и структурирано и да постигаме по-високи цели и да постигаме по-големи постижения. Ми то, ти правилно каза, че много често и феновите го виждат, че спора, е, то даже не са спорове, защото аз не споров в момента с теб, по поразсъждаваме по-разпалено, тръгва от семантиката и разлика в леките нюанси на различни думи, които даваме. Защото аз спрямо ти ми го говориш сега това. И, и, ти влагаш едно нещо в иерархия и правила. Аз веднага обаче мозъка ми казва, окей, обаче примерно по комунизма има някакви правила от социума и комунистическата партия, които един човек по твоята логика е трябвало да ги спазва. Но именно именно тези хора, които си казвали майната му на това правило, аз не съм съгласен с него, и се са борили в една покварна система, са хората, които са променили системата. Хората, които са докарали аболиционизма в щатите. Хората, които са променили много неравенства. Именно защото е имало правила, те не знаят правилни или са не. Това са правилата. Но на мен ми казва, че това правило на мен не ми харесва. Не е окей. Okay. Имало е... Нали, и, и аз точно това... Нали, и, ти аз, и ти си заложил твоя живот целия, защото тези хора, които са променили нещата, има много, които са умрели без да ги променят нещата. Васил е И... Васил трябва да си каже, аз съм поданик на Османската империя, това са господарите, аз не би трябвало да се опълчвам срещу законната държава. Но той си е казвал. И всички въобще в революционери. И слушай, какво е станало. Васил Левски е неуспешен човек в Защо? неговия живот. В неговия живот. А, да. неговия живот завършва, без България да бъде освободена, без а, той да бъде прославен, без а, да има паметници. Една негови. минута преди Слушай... да го обесят, той сигурно си е казал, не успях. Пробвах, но не успях. България все още е подробство, България Не, не, знаеш ли защо? Защото една минута преди да го обесят, той е казал: аз дадох всичко от а, себе си. Аз се раздадох, запалих някакви хора, дай Боже, те да успеят и да го направят нещо. Да. Разбираш ли? Е, той е успешен, въпреки че не се е облагодействал от славата, от да. паметниците, да. които има след това, от учебниците ни по история, от това, че честваме в днешно време. Той не се е облагодетелствал. Неговото дело е успешно, неговата памет е успешна, неговата а, фигура след смъртта му е успешна. Но майката няма да пожелая за детето си този живот. No. А, но а, той не е получил благата при живе. Освен нали, на хората, които са вярвали в идеята, те пък са го благотворили, вероятно, и, и много са му се и радвали. Не само той е бил и а, човек, който нали, от това, което... той не е следвал правилата. Имало е правила в една държава. Да, кого да слушаш, какво да правиш, на кого да плащаш данъци, чии заповеди да изпълняваш. Той е правил точно тези неща, е нарушавал системата. И е дал живота да. си, за да, и за аз да това казвам, че. И виж, и пак виж, има много хора, за когото, за които е било лошо това, което е направил. Примерно, Ъм, семействата, много, многото семейства, които са загубили децата Точно си в. Така. От едната и от другата страна. Това са и български семейства, това са и турски семейства. И ние сме много от едната страна на нещата. Аз се радвам, че сме свободна държава, радвам се, че сме България, радвам се, че сме си ние, но от другата страна е имало хора, които са от другата държава, и техните деца са загинали а в опазвайки нали, нещо. Точно което не е опазвано. това, което казваш, в момента аз бях е почнал преди, сега продължавам да продължих да подновиха <тължих> да я чета, че бях остал, Една книга за Аушвиц. А, има един момент, където ги карат с влак към евреите, към Аушвиц. Много хора, да отбележа, не много, малка е частта, но една част се спасяват, успяват да доживеят освобождаването му от съветската армия. Така. Има един момент, в който а, вагоните, които ги карат, една група е, е, евреи виждат, че едва ли не могат да разбият един вагон и да тръгнат да бягат, което е грешно решение. А, тръгват една група да го правят, съответно нацистите разстрелват абсолютно всички в целия вагон, защото няколко са опитали да избягат. И ето имаме ситуацията. Ако те бяха си траели, може би нямаше да ги разстрелят. Може би някои от тях ще наистина да оцелеят в а, Аушвиц. Но... Но някой е тръгнал да се бори против неправдата и не е успял. И това е въпросът, че... И ти никога зависи, не знаеш. Ти никога не знаеш зависи дали от твоето желание за свобода. Но твоето желание за свобода понякога може да коства но, живота именно, на хора, точно. които са странични жертви. Баташкото клане е нещо много-много гадно, но то не се е случвало само на нашата територия. То се е случвало на територии, които са си суверенни. Да. Които, ам, които в Русия, която ни освобождава, са се случвали такива неща. О да бунтове в Западна Европа и имаме Европа си имало много. Бунтове, и... които се погасяват супер зверски. Имаме го в българската история, когато е сега дават филма за буквите, нали? без значение доколко е достоверен той, но знаем покръстването на България, как се е случвало, знаем с колко желязна ръка се е наложила новата вяра, знаем как са принудени Uh, хората да се откажат от старата си вяра, от която до онея ден, нали, си ми казвал, ти си ми казвал, вярвай, uh, това ни е вярата, това е така. И в един момент идваш и ми кажеш, ако не го смениш, ще те отрепя. Аз yeah. ще кажа, ма Ники, ма, нали ти ми каза, бе, брат, да нали, се умрем за вярата, нали, за старата. Да. Нали, бяхме заедно в тази вяра, какво се случва? И ти ми кажеш, ще изколя и теб и семейството ти и всички, ако не смениш моментално. Uh, и ние сме сменили и сме станали християни. Да. И ето тези всички неща, те са многофакторни, а ние винаги разглеждаме един фактор. Ние разглеждаме моето си някакво желание да постигна нещо и без другото. Примерно, радват мозък. се хората е на големите комплекс. постижения, а, но ам, ам, но заклеймяват робството, това, да. че бедните, защото не само зависимост от етноса. ти може, примерно, индийците, да речем, имат касти. Те може да са биологично от едно и също биологичен происход, но социално са разделени до такава степен, че едните, които са същи като другите хора, са за нищо не стават на най-долната и ниша да. каста. А най-високата каста са голямата работа, и не знам си какво. Да, имаме го по всякакви признаци. Ами Ние не каш, знаем. Защо гледаме само един а, аспект на нещата или два най-много, човешкият мозък не, не, не може толкова всеобхватно да види нещата, а човешкият мозък иска да си обдаде лесно решение. Затова хората, като гледат примерно нещо, е, в момента войната с Украина, хората му е много полезно от човека да си каже: е, то е крив, то е прав. Путин е а, лошия, те са добрите или обратното. Путин го натириха, той затова сега се отмъща. Отколкото да тръгне да анализира, чака малко, тук има геополитически неща, за които аз не знам. Има работи свързани с Китай, има наслагване на история, има работи. Той в един момент ще достигне до нивото, аз не знам. Емир, много. Хората, които опростяват, защото това е пак превръщане в игра. Току-що казахме, че играта е добър начин да учиш неща, защото там е опростено. И там живота е сведен до пет правила. Примерно играта камък, ножица, хартия е много, много проста игра, където аз имам три опции. Тоест, моята възможност да действам е сведена до три действия. Yeah. Да дам камък, да дам ножица или да дам хартия. И тази игра самата може също да ни учи за живота. Какво ни научава? Научава, че едното оръжие или действие може да е по-силно срещу дадено действие, което обаче да е по-силно срещу друго действие, което да е по-силно срещу твоето, дето е по-силно от моето. А, това ни учи на един баланс на силите, който в естествения живот не съществува толкова балансиран. Няма такъв баланс на силите, където А е по-силно от Б Б е по-силно от С, а С е по-силно от А. И това е перфектно спазено. Няма го, но в тази игра ние можем да научим това, че съществува подобна вероятност. И че в света много често е възможно да го има подобно нещо. И. Ам... И, и, и така от всяка опростена игра ние научаваме фундаментални неща за живота, за това как функционират нещата. Математика, науката математика, с теб сме си говорили много, защото аз я обичам, но смятам, че тя е също наука, която опростява живота и ни го описва и Вселената и абсолютно всичко, за да можем да извлечем ам, Познания и знания. Аз не вярвам, че едно плюс едно в природата е равно на две. И, че може да намериш в природата... Защото не вярвам, че има две едно еднакви. и има още едно, го с Иван, Което е в същата позиция, в същата. Тебе, преди а, известно време, че дали аз те да попитах дали електроните, които са в тук един атом и тук един атом, са напълно еднакви. Ние не ги познаваме. А... Хвани ми казах, два електрона да ги опознаем в тяхната аз същност. Казах, че би трябвало, ако това са нали, таки квантов, квантови, гледай квантова физика, би трябвало според мен, да са напълно еднакви. Но. Няма как да знаем. А, но, но това, което. А, математика е науката, която най-добре ни описва Вселената и света, но не я описва перфектно. Няма как да я опишеш перфектно. И всъщност. Ние не сме само божеството. Идеята за божество е, че то е съвършено същество. А, Съвършеното да. същество може да опише нещо перфектно. Но ние не сме съвършеното общо същество. Нали си срещал понятието някой път в такива self-help книги? Много неща, нали това? го казват много често. И когато имаш някакъв комплексен проблем, абе, опитай се да го погледнеш по най-простия начин. На най-прости стъпки. Какво се изиска? Какво трябва да направя? Понякога, именно може би за това човешкият мозък иска да опростява да работи, защото много често решението е много по-просто, отколкото го гледаш. Много по-просто, отколкото ние сами ги осложняваме нещата и сами ги таковаме, и сами ги опростяваме. Еми математика отново давам, е толкова добра наука че ни дава възможност в момента да комуникираме с нашите фенове, които се намират на... някои са дори на другия край на света. И ние успяваме да комуникираме. Тоест, тя е толкова добре описателна за Вселената, че ни позволява да правим такива неща. Но... Все още не е толкова добре описателна, че да ни позволи да разрешим Вселената, да създадем Вселената, да а, подобрим Вселената и да правим каквото си искаме с Вселената. Най ние можем да я описваме, ние можем да изобретяваме, ние можем да а, работим с принципите, които сме научили от това, но ние не сме съвършеното същество все още, което. Идеята за Господ, тя е идеята за съвършеното същество, което в началото беше Словото. И каквото каже, това се случва. И то знае перфектно, може перфектно и, и така нататък. Дори Господ в, в Библията не е баш това съвършено същество, а, да, да. което. Което аз ти описвам като съвършенството да. на съвършенството, Госпото което в Библията, знае може всичко. Господ се разгневи и Господ много съжали, че е повярвал в Едит, кой си го наказа: Господ, там има, нали човешки качества, които. Съвършеното да. същество няма нужди, няма любопитство, Не се разгневява, няма желания, няма а, uh, действия. То съвършеното началото. същество Госп... е нищото. Господ създаде там не бе, така, животните и видя, че това беше добро, пишеше. Съвършеното същество Също... то, не оценява. Няма, да. То знае едно нещо, дали ще добро е такова. Uh, може би нищото е съвършеното същество. Защото при него то няма желания. Yeah. нищото няма... Вчера гледах точно едни философи, точно това е квантова физика, говорят нали? пак по темата Why there is anything rather than nothing. И те доказаха и много интересна теория, защо не може да има нищо, защото фактът, че мислиш за него, вече го прави нещо. Да. Нищо, ако, а нищо щеше да има, ако нямаше нищо. И ние не говорихме за него, но ти в момента не може концепцията да бъде. Виж, другу, съвършенството, колко е интересна концепция. Съвършенството какво е? Не е ли точно нищото съвършенство, е което не е съществува да. и те твоите са казали, че не може да съществува? Тоест, ако съвършенството не може <laughs> не, да съществува, то тогава нищото може да е съвършенство. Нищото... И може би не може да съществува, съществува нищо. Тоест, а, а, съвършенството не съществува. Що се стремим към него това? Еми, стремим се, защото искаме да играем в игра, искаме да се описваме и искаме да, да вървим към. Едно описано съвършенство, но ние първо не, не сме си го описали. Какво е това съвършенство? Какво е? Не, ние Без искаме греж. един малък аспект да изглеждам добре. Кой изглежда съвършен, кое е съвършенството на изглеждането? Най-яката мацка мине, тя не е съвършена. Тя изглежда супер яко и по-яко от знаеш, всички аз, други, аз но да не да е съвършен. съвършената шига. Знаеш, кое ще е съвършената? От детето на 4 годинки, до дялото на 95, от най-бедния до най-умния, да се залет от смяха и да това беше невероятно. Манти Пайтън, мисля, че имат един скетч. Не съм сигурен дали е Манти Пайтън, но скетча е, пича пише шегата, която просто е най-добрата шега, но умират от смях. И пише я, слага точката, прочита я и толкова яка пада и умира. От смях. Идва читачката, намира го, вика какво става, каква е тази бележка, чакай, прочита пада и умира. Идват те, които ще разследват полицаите, идват, прочитат бележката, падат и умират. И а, това съвършенството, чак <съсък> толкова съвършена, не искам да ми, искам пак да дойда. Съвършенството. Иван казва най перфектна жена шега в клуба, публиката ще... Туми. Реално тази шега, която описваме, съвършената шега, да, божествената шега, тя трябва смехът ти да не свърши никога. Тоест, никога, да. Защото колкото е по-добра една шега, толкова по-дълго ще се смееш. Да, да, да. Толкова по няма да те остави с дъх. Защото ти винаги, на всеки от нас не се случва при публика, някой път казваме нещо, то е толкова забавно, че някой път няколко секунди смях, хората не могат. Някой път има 5-6 секунди. И винаги кажеш, може би имам още и още и още. Да, съвършената Штата трябва шега. да няма край смеха. Да. Съвършената шега, да. божествената шега, шегата, която Господ би написал, Но когато, Господ би когато реши. Това е шега, която а. Господ като я прочете, той ще започне да се смее и няма да спре никога в вечността вече да се смее. Той, той ще бъде описан само и единствено от смеха си от там нататък. Ако има такава шега, би ли да Да. И, и умираш и ли се смеш безкрайно? го е, Тя ще се струва, брат. Иван Сахили, след две седмици и... След пет е, години Иван. Ще умирам, ще умирам. Ало. А, това сме си го говорили, защото на, много често нали, има някаква уникална шига, при някой комедиант. Но хора му се кефат на шигата. Обаче идва някой друг и си казва, а, бе, тази шига, Здравей. мен мен пъни ма из кефи. И ти си викаш, добре де, толкова хора ги харесва. Да, да. Защо то не се кефи на тази шига? Нали, има шиги, които... Добре, правда, някои се да кефат, да някои не се кефат. Но винаги всеки от нас се стреми да има материал и да има шиги, които максимално се харесват до максимално много хора. Това винаги е било трудно, защото винаги има една шега, която ще, ще, ще пасне на определен тип хора друга на други, но винаги искаме да имаме материал, който без значение дали са дошли 17-18 годишни хора в клуба или 65 годишни възрастни. И всеки иска да има материал, същото който време всеки... е. време се кефиш на хора, които правят много сегрегиран материал. Примерно, Уиси Кей, на който ние много харесваме и който сме работили с нея, е тръпат, човек, ме? който ги сегрегира супер много. Той. Ако видиш неговата публика, те са толкова, толкова ясно дефинирани и не човек, mm -hmm. че няма на къде повече от това. Ако видиш на Дейв Шапел, който е друг от най-великите комедианти, неговата публика, само да погледнеш камерата да мине, ще видиш, че не всеки човек му е публиката. Да. А, Рики Джервес, Боми. Толкова много му се дразнеше, примерно. Разбираш, и, а, много често това, което описваме като най-добрия, това тотално не е перфектното и Every Man's Thing. Защото Every Man's Thing обикновено е обратното. А, да речем комиците е това, което представляват последните години, това е Every Man's Joke. И, и това е нещо, което ние се борим да не бъдем, да не сме да. за всеки. И да, аз искам, като съм на сцената, цялата публика, абсолютно всеки да ме хареса, обаче трябва да бъда окей, okay, да ме харесват тези, които ме харесват, а другите да си гледат работата и като разберат, че не ме харесват, не ми идвайте на шоу. Има един тип Т. хора, всеки от нас познава такива, деца опитват да се харесват на абсолютно всеки. И то в един момент става малко изкуствено. И не те е е хора... такива. Не, на мен също аз ми всички да му ме харесат. Но има хора, които ам, на целенасочено се стараят всеки да те хареса. Дори хора, с които се си кажеш, окей, сто нямаме нищо общо, той има съвсем друг. Аз със Примерно, Иване, Васо, Васо прино, много се интересува от мотори и такива работи. И сега, примерно, аз, за да му се харесам, се едно всеки път, като го видя, да кажа, о, Васо, тук разглеждах ни мотори, я вижте това много. Ще е фейк. Ще е фейк! Ами знаеш ли, кога и много, е често, тъпо. много често виждаме такова, как искат всеки да го харесат, когато примерно дойде някой а, известен тук на гости и го питам за то какво мислиш, за ония какво мислиш, за другия какво мислиш, за си, кой какво то мислиш. Той е страхотен, онзи е невероятен, другия е перфектен, а, другия е суперяк и така, Значи ти няма човек в света, който да смята за всички хора колко са невероятни. Особено неговите конкуренти, неговите колеги, не знам си какво. Реалните мисли на всеки от нас, затова ето още една готина мисъл, която съм чувал, че ам, говоренето зад гърба било измислено, като се появил третия човек на планетата Земя и напуснал стаята. Тогава започнало е говоренето зад гърба. Преди това не се е говорело зад гърба. Да, а, да, а, да е, тези ниските страсти, в общи линии много често известните личности тръгват да показват, че не съществуват. Не, те съществуват в света, съществува говорене зад гърба, съществува нехаресване. Зависа. Съществува завист, а, съществуват. А, да знам. Тези неща, без аз да съм ги осъзнал, те ми влияят. Аз може да не харесвам, искрено да не харесвам някой, който е по-успешен от мен, само защото е по-успешен от мен и да не си давам сметка, че за това не го харесвам. И това е напълно човешко. Нормално. Да знам. Има ги. <заркава> Моля, не харесваш някой, който има. <заркава> милион и 250 хиляди абоната по от тебе. И да, и <связки> да ли? да не го харесвам. Като си кажеш, като се замислиш, кажеш, окей, то е, това е... Обаче вътре си кажеш, ако трябва да се абстрахирам, нали, ще кажа, човека си е супер <связки> успешен в това нещо, да. което е прави така Ако трябва да се защитя себе си, ще кажа, аз не искам всеки да ме хареса, което ми коства да нямам милиони и 200 хиляди, но пък искам да запазя автентичността си, искам да си изказвам мнението, искам някакът ме дразни да мога да кажа, че топ е че ме дразни. И такива неща. Искам да мога да го казвам това. И това ми коства. Явно толкова силно го искам, че съм заложил на тази карта. И си берем айде. сега айде направим, малкото плодове. Айде да направим класация топ 10 педерашчите, които ме дразнят много. И ние сме направили. Изгледайте всички подкасти, които... Изгледайте всички подкасти, които имаме. Мисля, че могат да, да изварят 50. 50 мисля, че са десета от подкастите моите да изварят. Обаче, е, това е отново такъв залок, Меники, който, който правиш. И който явно губим от тази работа. Ние губим от това, че не сме за всеки, че... Че а, се изказваме да. лошо. Сънчо, че... режисьора на Сънчо по телевизията, също губи от това, че го гледат само деца, бабичките не го говорят. Тук ме има някоя баба, дето го гледа. Наистина губи. Губи. Иска Сънчо всички да го гледат. И губи уважението на много колеги, които ги гледат по-малко, отколкото гледат Сънчо. Но. А, аз съм да. сигурен, че новините също губят от това, че децата не ги гледат и ти не по телевизията, и така нататък. Али? Специално Реал... новините Евоем. Защото новините са ебахти маркетинга, ебахти машината, ебахти шоуто. Аз преди да разглеждах новините като шоу, преди мислих, че новините са нещо сериозно, докато а, не понавлязах и повече в, в шоу бизнеса и не разбрах колко а, колко са такъв странен продукт новините. Нашите новини, примерно, бяха толкова различно от това, което съм очаквал и толкова много научих от тях. Интересно е, може би някой път трябва да поговорим за това. Но нашите, нали, те са по-фан, по-откова. Ви новините, нова телевизия новините, те сериозните новини, които Ти си дават... Ти как Днеска, гонка на автомагистрала. Той даже започва с музика. Значи вчера има пак гонка с някакви такива... значи то започна с ударното. Имат музикално оформление. Гонка на автомагистрала София. Остави 10 до човека ранени. Какво? И ти си... И знаеш какво много често казват? Но ей, сега ще ви разкажем повече. Тоест, Нещо супер шокиращо е станало. Супер важно за това. Но структурата на предаването казва, че трябва да ви грабнем малко в началото стана новина и малко по-късничко Ма, да ви това, разкажем. Да е това влизаш в интернет новина, в горе-долу по даже и лежит сайт и пъче. Тази майка не повярва на очите си това, което видя, когато ти, ти вече трябва да кликнеш. Та, да всяко нещо може да бъде извадено от контекст или да бъде в контекст. А, сега се връщам на това, което с теб си говорихме, че често спорим, защото използваме дума в различните. Абсолютно, нюанси. да. Всяка една дума от българския език и от чуждите езици има много нюанси и аз много често се хващам за много конкретен нюанс, който си ми е само в моята глава. И не си давам сметка, че аз не съм обяснил нито на теб, нито на зрителите, точно кой нюанс аз на тази дума използвам. Думата искаме и сега захванахме. Та дума тя е безгранична. Ние това понятие за искането и не случайно се казва, че никой не знае какво иска в този живот. То това е клише, защото действително ние не знаем какво искаме, защото ние дори не знаем искането какво означава прищявката. Ние не сме го дефинирали. Ние един път използваме за прищявка, друг път използваме за необходимост, трети път използваме за призвание и за това, което света no, ме е колнал no, да, бъда един я. аз. Като когато двамата ще кажат, аз искам да бъда футболист, футболист успешен, един си представя как взима златната топка, как е на таковата, как всички го обожават и дава автографи. Другия път, аз искам да бъда футболист и представя сутринта как вали дъжд, той в 6 часа тренира и целия окан и се блъска между искам повече сирене в попарата и между искам детето ми да изживее един достоен и щастлив живот и да бъде по-добре от мен, ти представяш ли си какви нюанси има една и съща дума използвах току-що? Да. Да. Двете неща можеш ли да ги преравниш? Имам попара. Ами, ами Окей, е зик... okay, ми е, ма е, е, искам повече ако сирене. Е език патра. като македонския, където имаш сакъм, което означава обичам и таковам. Ага. Един път с един приятел си говорихме за деца преди времето. Има дете. М... Само за секунда, да? извинявай. Само се замисли колко различни нюанси на една и съща дума. Да. Искам повече сирене в шибаната попара. Да. Тя е вкусна, харесва ми, ама искам повече. И между искам. Моето детенце да живее по-хубав живот да. от мен, защото аз да. направих много грешки и много такова, от... искам е... за него малко по-добре да бъде. Искам още малко сирене, означава, а окей, като няма сирене е бал ще ям и така е готина, може и без него да мина. А другото е, ще си дам живота, ще си пожертвам всичко, за да може това дете да има. Приятел... Бих се хвърлила в огъня. С приятел да... преди време си говорихме за да децата, има дете и аз му викам, не съм готов да имам деца, аз не се чувствам. Той вика, не нямаш дете, но нали, там се намацка, викам, защото не се чувствам готов за дете. И той отговор беше, бат ти никога няма си готов за това нещо. И аз сякаш се замислим думата готов, колко различни... Подготов, аз тогава съм буквално разбирал следното. Аз не смятам, че съм срещнал човека, с когото мога да... С когато искам да имам дете, защото за мен едно дете не трябва да е причината ти да си с някой. трябва да е следствена на хубава връзка. Не съм се чувствал емоционално готов да смятам, че с този човек аз това дете мога да му дам най-доброто. Той е подготов, смята, това си говорихме, че О, бате, да, да ставам рано, да давам храна на детето, да отивам до бонцата. Да, тези работи физически можеш да ги правиш. Аз мога да си ги правя. Ти ги правиш в момента за фредката, нали, когато нещо му има такова нужда. Но виж колко думата готов, готов ли съм за сватба, готов ли съм за такива неща. Самата дума, много семантиката и аз смятам, че може би едно от най-важните Ама... неща от днескашния подкаст е да разберем, че преди да спорим с някой човек, какво той е влага в тези думи и ако разбереме, че той влага не това, което аз съм тръгнал да спора, аз с теб смятам, че съм на едно мнение по всичко, което и, ти спори с мене. И, и никога да. няма да успеем. защото Никога няма да успеем, Ники. Защото току-що ти пък използва друга дума. Използва думата готов. И вътре в готов каза искам по едно време. И вътре в това използва друг термин. Ние, за да се разберем перфектно, ние трябва да седнем тук и да започваме от сутрин до вечер да преминаваме само първото изречение на цялото твърдение, да, да. почваме да го уеднаквяваме, да дефинираме. Той ще стане книга само за първото изречение. От там ние ще задълбаем до толкова много въпроси, че под дърво, дървовидна структура да. ще ни се разклоняват все повече нужни Когато, ма, все когато повече попиташ повече... комедиантите пичове, готови ли сте за НДК, какво означава да си готов за НДК? Кажи мен... ми, зала едно, едно добро шоу, какво означава за Иван Кирков, едно добро шоу, какво означава за друг човек, дето прави някакви си постановчици добро шоу? Mm -hmm. Ами, ние сме имали много шоута, които публиката е останала доволна, шоутата са на печалба, комедиантите са се представили добре, и за мен това не е добро шоу. Да. Знаеш, казвал съм го съвсем наскоро миналата година имаше едно такова шоу, което много от комедиантите бяха фрустрирани, защото а, нали, как, нали, не знам, си, викам, просто други неща влагаме в, в това. Но. Но няма как да го избегнем това. Няма как, освен ако не говорим по 3 часа само за, за един дребен, дребен... И аз сега осъзнах, аз реално ето Семо, понеже вика бате е така, така е, ако тръгна да говоря, аз ще съм на 100% съгласен с Семо, което мисли и, и е с, и с те... мене и аз с тебе, колко пъти ако се просто изразвам. хващаме, хващаме, хващаме... хващаме ам... Защото какво е? Ние виждаме различните страни на една монета и спорим. мане е зие, мане е е. Ето, аз не примерно, аз е виждам като човек, който чисто заради ръста си никога, нито е бил взивикан да играе баскетбол. За мен аз веднага под ръста, веднага смятам първата. Аз го виждам по един начин ръста. Ти като човек, който влиза в вече, пак макар, че ти за баскетболист не си висок но ти влизаш поне тия план, ти вече виждаш <към> други неща, които пречат в... А, вече не блягаш на скила. И виж, за мен е физически данни означава просто да имаш ръст. Нали? Не, не нали? Но горе-долу повече това за тебе са други работи. Ми да. и, в, и влагаме много, влагаме в. Всеки си го през собствената правилният призма. човек, партньора, какво означава правилният човек? Сто, който може да живуркаш, с то, който ти е страста, с който живееш 100 години, с то, който просто не си се развел. Е затова от деве като Истинска любов. Отдева, като говорихме за пропиляването на времето. А, какво означава е пропиляването? А, на времето? също. Ето, аз от тия три години не мисля, че съм ги пропилял там да. с баскетбол и с такива неща. Ам... Мисля с партньори, с които съм прекарвал време. Мисля, но виж... че съм пропилял а, времето. Но за мен думата това пропилявам. Това ме е карало да оценявам повече. да. До мене, да за мен е думата човек, пропилявам който... означава. Из... Просто съм устарял, не съм научил нищо ново, съсипал съм си здравето. Но за мен е думата пропилявам, означава не съм пораснал и е, е, духовно. Тоест, ако ти, тези три години баскетбол, са те научили на много, много работи, включително и са те научили, че мечтата, която си имал, а тя да бъдеш NBA баскетболист, е грешна и няма да бъдеш. Такава за мен не са пропиляни години. Но факта, като го казваш, аз разбирам. Но явно са да ги... ме научили на много работи. Залога е най-лесното пропиляване. Само секунда да видя след да колко зал... време. А, дел, а... Ме тръгва едно, си. Не, не, не чакай, ми още 5-6 минути. Да залагаш пари е най-голямото пропиляване, най-простото пропиляване. Да заложиш на карта да се вратне а, рулетката или да се обърне картата и ти да загубиш тези пари, е пилеене на пари. Нали така? Ага. Аз съм направил адски много залози на карти в живота си и по тази логика съм пропилял адски много, много пари. А, съответно обаче съм заложил и на много печелевши карти и съм спечелил адски много пари. А в ежедневието си пък залагам не на карта. Аз повече по-големи суми съм губил в правенето на стендап комедия, отколкото в игра на покер. В целия си живот никога не съм губил толкова пари, колкото съм загубил март месец 2020, 2020 година от правене на стендап комедия. И нещо, което уж е градивно, уж е изкуство, уж не знам си какво. А, и, и, и... Разбираш как всичко е едно и също. Всичко може да е пилейне, всичко може да е градене. Толкова съм научил от тази проста и елементарна игра покера и толкова съм а, след това приложил в... в Комери Куба, че също не смятам, че загуба на време. Тези години, които съм прекарал в, в това нещо. Въпреки че съм се обвинявал много пъти, защо тези години не съм също в изкуството и в стендъпа инвестирал? Ами в тази игра? Защо преди това съм а, инвестирал в образование економическо и в градене на някаква кариера от тотално друг тип, а не съм бил от самото начало в шоу бизнеса. А, понеже трябва да тръгваме само да кажа и това, а, понеже говорихме, а хората като са малки, може да си изгубиш времето в пиене, пушене, жени и глупости. Не е загубено време, ако това след време те е мотивирало да намериш себе си, мотивиралото е да работиш повече. Много има момента, в който хората това го правят просто, защото се остават по течението, защото ги мързи да намерят истинската си за която да работят. И в един момент наистина те не само, че са само си изгубили парите, здравето и така, ми нищо не са научили. Ей, това за мен е проблем. А защо време. трябва да учиш? Защо трябва да учиш? Защо трябва да си практичен? Е, ако защо искаш трябва да станеш да... кошар, който... Ти опръ... не трябва да вредиш на другите хора. Ако ти не вредиш на другите хора, ти си много по... Добър и известен време, човек но време, за мен. След време, като си станал пръвно 40-50 години и си казвам аз си, оставих се по течението да си губа времето, пропиля го в жени, пиене, което в момента, обаче в момента съжалявам, защото нямам пари, нямам няко, нямам стабилно семейство, чувствам се нещастен. Тогава вече за мен е наистина пропиляно време. Нали? Добре, а, ако. А, а какъв е? Значи, това е пак твоя нагласа. Дали ти си нещастен отново, твоя нагласа? Е, примерно... Защото в момента касиерка в Био живее много по-добър живот, отколкото преди 1500 да. години някакъв достъп. Да, касерката е набила. Поставен. Ако е здрава, ако си има семейство, може да живее скромно. Тя да е толкова щастлива, да има внуци, да има <coughs> Тя е прекрасна. Но аз ти давам пример, в който ти си имал възможности да създадеш семейство, да си построиш нещо малко, гнезденци да имаш, но си го предполявал в глупости, които в момента... <coughs> Ама е това, Веники. Дали е в глупости? Ако ти не вредиш на човек, ако ти си Както ти наричаш, пропилял времето си в глупости, но не вредиш на да останалите си, ти хора, в... ти може да си много по-добър и свестен да, за... човек, отколкото за другите. Аз за ще другите, те харесвам... за света, за а... абсолютно всичко. Прос, един просик, където го гледам на улицата, дето никога нищо не прави, само такъв миличко Та гледа. За мен, той е много добър човек, но за себе си той може Едно да си замъртва. времето. нещата, е които това. карат човека, който не работи супер престижна работа, да се чувства зле е сравнението с другите. Не е работата, която, го, която работи, не е това, което прави, а е това, което другите му насаждат да. за тая работа. Е, да. значи, ти в момента насаждаш на хората, които не са по цял ден а, правили нещо супер практично, не, говоря... ти им насаждаш чувство не искам, за неодовлетвореност не не да и за това. Аз искам другото нещо. да им кажа. Искам да им кажа, че няма правилно нещо. Няма правилно изразходване на времето, ако ти не вредиш на другия човек. Е... Ако аз не вредя на другия човек, и си реша да гледам само филми и сериали и така да си прекарам целия живот и без да имам да, да. деца, без на да, Ники имам... да имам Ники Банков дом. няма да навредиш, но на Иван Кирков ще навредиш, защото след време ще дойде един момент, в който ще си кажеш, а аз може да направя комеди Може да правя неща, които сме че ме правят. Защо трябва да направя комеди Е, дай по тази лойка всички да си внушим, че живота е само... Иван ще ми е тотално обратно. <сък> <сък> да, обратно така е. е. Будзизма, те... Те кара да разбереш, че всичко, което ние постигаме, е нищо и няма смисъл от него. Практичният живот няма смисъл от него. Що, се занимав... та вечер ще имаме шоута? Що не кажеш, боми, отиваме няма на баба? Смисъл. Защо не отиваме на да баба? Единственият смисъл е, че ще успеем да преживеем а... нещо колективно, хубаво и забавно. момент другите, може би ще... Но, но смисъла на практичните неща води до това да бъдем заместими хора. Аз много дълго съм а, мислил върху тази концепция, че ние казваме човека не е заменим, човека не може да бъде заменим от машината и в същото време Насаждаме на всеки да желая да бъде като машина, да желая да има перфектната дисциплина, да става рано, да, да работи да по цял съгласна. ден, да не си губи времето, да не пие, да не ходи по жи, да, да прави само и единствено правилните неща. И пак тук според да отвърне, че влагаме различен смисъл тук, в думата смисъл. Смисъл. Тук е. Смисъл няма. Да. Аз го казвам от гледна точка на ти след време. От действието, което правиш, ще си доволен ли и ще си кажеш ли, ако се върна назад би ги направил отново? Значи, а ако, <към> ако си кажеш не, значи си ги пропилял времето. Ако успея да израсна като Буда, духовно, вътрешно, Живота на просък мен няма да ме плаши. И, и, и аз ще бъда щастлив и ще бъда хиляда пъти по-щастлив като просък, отколкото ти като менеджер на банка и шеф а, на факт, банка. Това е факт. Ако успея да израсна. Проблема е, че аз няма да успея да израсна. Да. Това е моят вътрешен проблем. И за това аз не живея този щастлив и изпълнен със смисъл живот на Буда, а живея тъпия ама, за... и, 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 ам, и, и живот аз... на на, обикновен човек аз смятам, материален. Че кариерно. Аз, аз, ти дам същия пример, ще го кажа обратното. За мен е човек, който може да получи щастието като Буда с духовно извисяване. Ако той 20 години се бута да бачка да бъде шеф на банка, и това не го прави. Това е пропиляно време. По-хубаво да е почнал Буда от началото. Еми, значи Буда е над това. А, не, може. Той е, трябва е, да не съди за пропиляното е, е, време и един... да не съди за мене, За, нещо. за мен е един тегленто на чертата е след време. Аз ще си кажа ли да, щастлив съм от това, което съм в момента. Тоест ти ти, си... ти махаш сегашното в, в името на, на несигурното бъдеще. Тоест ти залагаш че да. въобще ще има бъдеще и ти искаш тогава да живееш а не сега. Тоест ти да. си обратното на буддиста, да. който иска да живее в този миг. И по принцип смятам, че в а бъркам да. кое си? Да. Е, Еми не знам, смятам реал Ей, не знам. Реал... Аз в момента, оправдавам тези, които Реално не са Реално бъдещето го няма. Реално бъдещето го няма. Майване, аз в момента това знаеш какво означава? Аз в момента да отида всички пари, които ги имам, да ги дам по курви, да ги дам за... Защото утре може да го няма. Искам в момента да, да бъда щастлив. Да. Защото ако да. знам, че след една седмица идва астероид, аз ще ги извада тези пари, да. ще отида на яхта. Да. И Будизма ти казва да живееш като за последно постоянно. Да живееш в този миг. Но, му на скобата, но проблема може. е, че ние не сме толкова извисени. Ние не сме толкова напред добре, същества. Добре. Това е за едно същество, което се е пробудило. Което е открило истината. За... Ние не сме открили да, истината. Обаче аз ще заложа, че все още ще има бъдеще и че ще ми вдигна в о... след 5 минути. За това <сък> смятам да приключа, за да бъдеш щастлив Ето след 5 минути. сега пожертваш този хубав момент, да. от който може да се роди някакъв супер якия да, разговор, защото... който да ти помогне в твоя да. живот. Защото вярвам, че ще има много неприятен момент да се разправям по защото скоба. Защото не са дават 30, лева. лева да. Значи за теб 30 лева са по-важни от вероятно най-животно променящият ти разговор. А най най-вратно. Ще прекъсна разговор и вече има скоба и съм тотално прецакан. Еми да, но, така да стане, защото тогава аз ще изпитам едно У, много. уникално за... <съща> удоволствие в Много момент. Вече съм 15 сутки закъснял, така че айде, чао, чао айде, от мене. Никъс. Чао. Благодаря ви много и че гледахте. Пишете отдолу вие какво смятате. И като го напишете какво мислите, дефинирайте всичко. Примерно, като кажете, Иван, е, ти си пълен тапак, нищо не разбираш. Дефинирайте тапак, дефинирайте пълен тапак, дефинирайте какъв трябва да бъда. И да видим. Чао и до нови срещи.